Сандра Браун. Сделка с дявола. Първа глава. Мъжът беше пиян, а на нея и трябваше точно такъв. Наблюдаваше го през гъстата мъгла от дим и прахоляк, изпълнила кръчмата. Седеше на бара, стиснал в ръка на щърбена чаша с мътната мноке хлибарена напитка, и сякаш не забелязваше колко често я надига към устните си. Беше опрял крака на пречката на столчето, главата, хлътнала между приведените рамене, а лактите, подпрени на мазния плод. Кръчмата бе пълна с войници и жени, които ги забавляваха в стаите отгоре. Скърцащите вентилатори, висящи от тавана, се въртяха някак уморено, без да разсейват гъстия облак тютюнев дим. Миризма на ефтин парфюм се смесваше с вонята от мръсните тела на мъжете, прекарали дни наред в джунглата. От всякъде долиташе смях, но настроението не бе радостно. Очите на войниците не се усмихваха. В тяхното веселие прозираше отчаяние. Забавляваха се с ожесточение, както вършеха и всичко останало. Повечето бяха млади яки навъсени мъже, чийто живот протичаше на ръба между живота и смъртта. Много от тях носеха униформата на военния режим в страната. Всички гледаха свирепо, и местните войници, и наемниците чужденци. В усмивките им се таеше враждебност. Мъжът, когато Кери избра, не правеше изключение. Личеше, че е американец. Под ръкавите, навити над лактите, изпъкваха добре оформени мускули. Рошавата му коса стигаше до яката на ризата. Брадата му бе набола, което би могло да се окаже както предимство, така и недостатък при изпълнението на нейния план. Предимство, понеже така по-лесно щеше да скрива лицето си, а недостатък, тъй като малко войници от редовната армия биха посмели да ходят небръснати. Президентът държеше офицерите му да са спретнати. Е, трябваше да рискува. Този мъж бе и се сторил най-подходящ. Изглеждаше не само най-замаян от алкохола, но и най-пропаднал, ако изобщо можеше да се говори за различна степен на почтеност сред посетителите в тази кръчма. След като изтрезнееше, лесно щеше да го подкупи. Но най-напред и предстоеше да го измъкне от тук. Навярно всеки момент немърливият шофьор на военния камион, оставил ключовете на арматурното табло, щеше да открие, че са изчезнали и да започне да ги търси. Кери напредваше към бара, като се стараеше да избегне сблъсъка с двойките, танцуващи под звуците на гърмящата музика. Извръщаше очи от онези, които бяха прекалено погълнати от страстта, за да търсят уединение. Беше прекарала почти цяла година в Монтенегро и вече смяташе, че нищо не е в състояние да я изненада. В страната бушуваше кървава гражданска война, а войната често превръща човешките същества в зверове. Въпреки преживяното Кери се изчерви, като видя какво вършат някои от двойките, без да се прикриват. Стисна зъби и се съсредоточи върху целта на посещението си. Колкото повече се приближаваше до мъжа на бара, толкова повече се убеждаваше, че тъкмо той е необходим. Отблизо изглеждаше дори още по-страшен. Не пиеше за удоволствие, а гневно изливаше алкохола в гърлото си. Тук го бе довело не желанието да се забавлява, а потребността да намери отдушник за яда си. А може би искаше да изтрие от съзнанието си неприятен спомен? Дали някой не го бе изиграл? Кери се надяваше това да е причината. Ако го бяха измамили с пари, щеше по-лесно да се съгласи на сделката. Над колана му стърчеше пистолет, а в кълъф на бедрото бе пъхнато дълго, всяващо страх, мачете. До стола си бе оставил три брезентови торби, толкова пълни, че се опъваха по шевовете. Кери потрепери при мисълта за разрушителната сила на оръжията, които се намираха вътре. Навярно по тази причина мъжът пиеше сам и никой не го закачаше. В подобни заведения често избухваха скандали между буйните, изгарящи от желание да се сбият, войници. Но очевидно никой не би заприказвал и дори не би обезпокоил този, който седеше на последното столче пред бара. За нещастие то бе най-отдалечено от изхода. Налагаше се да завлече своя избраник чак до вратата. Трябваше да действа убедително, за да го накара да тръгне с нея. Пое дълбоко дъх и се настани на съседното столче. Профилът на мъжа бе като изсечен в гола скала. В чертите му нямаше и следа от доброта, нито пък от състрадателност. «Може ли едно питие, господине?» Заговори го тя. Сърцето й се блъскаше в гърдите, усещаше устата си пресъхнала, но се умя да се усмихне подкупващо. Докосна леко ръката му. Реши, че не я е чул, понеже остана вторачен в празната чаша. Но тъкмо когато се канеше да повтори думите, той се обърна и насочи вниманието си към ръката, която лежеше върху неговата.
Носеше часовник с огромен черен циферблат и множество приспособления. Нямаше пръстени. Стори се, че цяла вечност се взира в ръката й, преди очите му да запълзят нагоре към лакътя и рамото, а после към лицето й. От нацупените му устни висеше цигара. Втренчи се в нея презвиещия се синкав дим. Кери беше тренирала пред огледалото, докато се увери, че имитира умело жените, които си търсят клиенти по кръчмите. Часове наред премрежваше очи, облизваше устни, пробваше различни гримаси. С усмивката също доста се потруди. Всичко зависеше от това доколко убедително ще изиграе ролята си. Не й се наложи да прибегне до подготвената съблазнителна усмивка. Старателно репетираните пози, както и дръзките слова се изпариха от съзнанието и в мига, когато зърна лицето на мъжа. На червените й устни неволно се разтвориха, дишането й се ускори и тя неусетно примига, забравила преструвките. Причина за смущението бе лицето на среща й. Очакваше да види грозни следи от битките. Мъжът обаче имаше само един малък белек над лявата вежда. Не се сблъска с бруталност, а по-скоро с някаква трудно обяснима отнесеност. Устните му не бяха тънки и груби, а пълни и чувствени. В очите му не съзря празнота, тъй характерна за мъжете, наети, за да убиват. Макар и замъглени от алкохола, те говореха за пламенна натура, което и се стори дори по-смущаващо от безразличието. Загорялата кожа бе покрита с дребни капчици пот, но ухаеше на сапун. Необичайната му външност ни най-малко не я успокои, по-скоро засили опасенията й. И все пак тя намери сили да преодолее шока и посрещна смело изпълнение с подозрение поглед. Насили се отново да опита с съблазнителната, упражнявана с часове, усмивка и повтори молбата си. Изчезвай. Отговорът дойде тъй неочаквано, че Кери едва не падна от столчето. Мъжът отново обърна глава и изтегли ръката си, за да загаси цигарата в пълния с фасове пепелник. Кери онемя. Нима беше чак толкова непривлекателна? Нали хората твърдяха, че наемните войници са ненаситни като животни? Смяташе, че това се отнася за сексуалния им апетит. В тая страна бащите криеха дъщерите си, за да ги предпазят, мъжете полагаха усилия да защитят жените си. А ето че тя се бе предложила на един от тях, за да чуе след минута безцеремонното «Изчезвай!». Мъжът сякаш напълно бе я изключил от съзнанието си. И сигурно причината бе в непривлекателната й външност. Вероятно годината, прекарана в джунглата, бе оставила своя отпечатък, а тя дори не бе забелязала промяната. Косата й бе забравила какво е маслена баня. Спиралата за мигли и хидратантният крем съществуваха само в предишния й живот. Но колко привлекателна би трябвало да бъде жената, за да изкуши мъж с животински сексуален инстинкт? Кери отново подложи на оценка възможностите за успех. Планът й беше безразсъдно смел. Твърде нищожна бе вероятността да се справи. При това поемаше невероятен риск. Можеше да се надява да постигне целта си единствено ако нейният наемник се съгласеше да й съдейства. В противен случай мисията й бе обречена на провал. Надзърна през рамо. Чудеше се дали да не зареже този мъж и да потърси някой по-подходящ. Разполагаше с ограничено време. Шофьорът на камиона можеше да се върне всеки момент и да поиска да претърсят хората в кръчмата, докато не се открият ключовете от колата. Нищо чудно да имаше и резервни ключове. И в двата случая Кери би искала да се махне от тук, преди той да се е появил. Камионът беше не по-малко важен от човека, когато искаше да привлече на своя страна. Налагаше се на всяка цена да се здобие с кола за придвижване. Каза си, че не е изключено първият избор да се окаже и най-добрият. Кандидатът отговаряше на всички поставени условия, пиян, покварен и за момента изоставен от съдбата. Пренебрегвайки всякаква предпазливост, тя сложи ръка на бедрото му близо до смъртоносното мачете и повтори. «Моля, господине, едно питие». «Какво?» Попита той и измърмори още нещо. Кери се примъкна по-близко. «Нямам време». «Моля те». Повтори тя на испански. Мъжът отново я погледна. Кери свали шала, покриващ главата и раменете й. Беше решила, че това ще е последният й кос. Когато поръча на Джо да й намери рокля, подходяща за жена, която се навърта из кръчмите, въобще не смяташе, че момчето до такава степен е запознато с тези неща. Роклята, отмъкната от едно въже за пране, беше избеляла, тук-там протрита от носене, нашарена с отдавна загубили яркостта си червени цветя, но най-скандална бе кройката, цялата се крепеше на тъпички през рамки и бе тъй дълбоко изрязана,
че едва прикриваше гърдите. На всичкото отгоре собственичката трябва да бе доста по-едра от Кери. Изгаряща от срам, младата жена понечи да придърпа дрехата, но си наложи да остане неподвижна. Скована от неудобство, позволи на мъжа да плъзне поглед от раменете до обутите и в сандали крака. Той очевидно не бързаше. Нито пък съзнаваше какво изпитва момичето. Очите му продължиха надолу към гърдите й, сетне изследваха линията на ханша, стройните крака, докато накрая се спряха на босите и стъпала. Едно питие, изрече с пресипнал глас. Смаяна от постигнатото, Кери едва не падна от столчето. Споредно усилие на волята се усмихна палаво. И не отмести очи от неговите, докато барманът им наля от силната местна напитка. Наемникът невъзмутимо бръкна в джоба на панталона си и извади две банкноти. Барманът ги прибра и се отдалечи. Мъжът взе чашата си, наклони я подигравателно към Кери и я гавръдна. Кери вдигна своята. Мислено отбеляза колко е мръсна, но се опита да не мисли за това. Приближи я до устните си и отпи малка глътка. Алкохолът имаше вкус на силен дезинфектант. С невероятно усилие тя се сдържа да не го изплюе в грубото красиво лице на наемника. Усети бликналите сълзи, но ги възпря. Очите на мъжа подозрително се присвиха, а от това към скулите сякаш плъзнаха ситни бръчици. Не си пияч. Защо си дошла тук? Кери се престори, че не разбира английски. Усмихна се, отново сложи ръката си върху неговата и сведе глава. Косата й се разпиля по голите рамене. Харесваш ми. Той изсумтя безучастно и бавно затвори очи. Кери изпадна в паника. Оплаши се да не е припаднал. Хайде да тръгваме. Да тръгваме. Не мога, по дяволите. Обясних ти, че нямам време. Моля те. Повтори обезумяла Кери и облиза устни. Мъжът впи мътен поглед в подканящите на червени устни. Сякаш едва сега замъгленото му съзнание възприе недвусмислената покана, съблазнителната поза, а и младостта на тялото, което му се предлагаше. Заоблените гърди, тъй близо до него, бързо-бързо се повдигаха и отпускаха под евтината дреха. Нямаше откъде да знае, че причината е в страха на Кери, че мисията й ще се провали. Не знаеше дали да се радва на страстта в очите му, или да се бои от нея. Мъжът потърка с ръка бедрото си и тя беше сигурна, че се кани да я докосне. Несъзнателните му жестове показваха засилващата се възбуда. Кери искаше точно това, но в същото време се и ужасяваше. Играеше си с огъня. Ако не внимаваше, нищо чудно да загуби контрол над ситуацията. Все още разсъждаваше, когато той протегна ръка и я стисна за шията. Не бе подготвена и не успя да се предпази. Мъжът я свали от столчето и я притегли към себе си. Тя неволно се притисна към него, нещо твърдо опря в слабините й, навярно дръжката на пистолета. Преди Кери да се осъзнае, устата на мъжа покри нейната жадна, пламенна целувка. Бакенбардите му отраскаха нежната кожа около устните й, но усещането не беше неприятно. Инстинктивно се мъчеше да му се противопостави, но разумът надделя. Нали искаше да мине за проститутка, която си търси клиент? Не биваше да го отблъсква, рискуваше да събуди подозрение. Наложи си да се отпусне. С мъка се сдържа да не се възпротиви, ала възбудата, обхванала мъжа, заплашваше да погълне и нея. Непознатия тя атакуваше диво, страстно. Обгърна с ръце талията и продължи да я целува, като я притегляше все по-близо до себе си, додето гърбът ѝ се извита и болезнено, че тя едва си поемаше дъх. Сякаш измина цяла вечност, докато отлепи устни от нейните и ги впи в нежната шия, пулсираща под напора на бушуващите противоречиви чувства. Кери неволно отметна глава назад и ето че вторачи очи във вентилатора, висящ от тавана. Гледката просто я зашемети. Перката се въртеше в бавни, стесняващи се кръгове и когато достигнеше центъра на този владяващ вихър, заплашваше да избухне. Обхваналото я безсилие обаче и пречеше да откъсне очи и с това да предотврати експлозията. Войникът плъзна ръце надолу. Едната смело галеше хълбука, а другата – гърдата й. Кери понасяше милувките, но вече се питаше дали ще събере достатъчно сили да овладее положението. Мъжът измърмори нещо толкова вулгарно, че тя цяла настръхна. Усети отново парещия допир на устните му, сетне дрезгав, натежал от вълнение шепот. Добре, мадам, вече имаш клиент. Горе ли ще се качим? Хайде, да не губим време. Мъжът залитна, а Кери се притисна до него, за да запази равновесие. Отиваме у дома, каза тя на испански. У вас. Проточи озадачен непознатият. Да, да.
И без да му даде възможност да спори, Кери грабна една от брезентовите торби. Беше толкова тежка, че едва не изкълчи ръката. С мъка я повдигна и приметна кожения каиш през рама. Зарежи тия глупости. Мога и сам. Не. Кери се наведе, за да вдигне втората торба и забъбри на испански, объркано обяснение за това колко коварни били крадците и за вероятността оръжията да попаднат в ръцете на врага. Стига си дрънкала. Нищо не разбирам. По дяволите? Нямам време. Ще се върнем бързо. Когато отново се наведе да му помогне да нарами последната торба, забеляза, че е заковал поглед в разтвореното деколте на роклята й. Изчерви се, но му се усмихна кокетно. Хвана се за него и притисна гърди към ръката му, както беше виждала да правят проститутките. Той безмълвно се подчини. Залитайки, взеха да си пробиват път през тълпата, изпълнила заведението. Пияният двойник на няколко пъти се препъна и едва не я повали на земята, но по някакво чудо тя запази равновесие въпреки огромния товар. Непознатият бе приметнал през рамо двете торби, ала сякаш не усещаше тежестта им. На крачка две от вратата някакъв войник налетя на момичето и я стисна за ръката. Направи и неприлично предложение на испански. Кери поклати глава и разпери длан върху гърдите на наемника. Войникът беше готов да спори, но забеляза яростното проблясване в очите на съперника и благоразумно се отказа. Кери се поздрави за подходящия избор. Нейният избраник без съмнение всяваше ужас и у най-страховитите главорези. Докато излязат от кръчмата, повече никой не ги закачи. Най-сетне се озоваха навън. Кери с радост и облегчение си поедах. Тропическият въздух беше влажен, но свеж. Проясни главата й. Искаше и се да изрече, слава Богу, всичко свърши. Ала си даваше сметка, че трудностите те първа предстоят. Отвличането на непознатия бе лесна работа в сравнение с следващата стъпка. Довлече залитащия мъж до камиона, паркиран под гъстата сянка на бадемово дърво. Подпря го отстрани на карусерията и отвори вратата. Превозното средство, което някога бе принадлежало на търговец на плодове, сега носеше държавния герб. Кери качи на седалката мъртвопияния си спътник и затвори вратата, преди да е успял да падне. После погледна плахо през рамо и без да губи време, се зае с торбите. Една по една ги прехвърли в карусерията, сетне поспря за миг, колкото да пропъди слабостта, обхванала крайниците й. Очакваше да чуе изстрели, куршуми да пронижат тялото й. Те нали в Монтенегро първо стреляха, а след това задаваха въпроси. Метна платнището върху торбите и се качи в кабината. Наемникът или не забеляза, че камионът принадлежи на редовната армия, или фактът не го интересуваше. Веднага щом Кери затвори вратата, той се нахвърли върху нея. Целуваше я с дива неутолена страст, сякаш дори бе успял да изтрезнее в кратките мигове, прекарани навън в хладната нощ. Бе дошъл тук, помамен от недвусмисленото обещание, изречено от тази невероятно красива млада жена, и нямаше да я остави да му се изплъзне. Изпиваше устните й, галеше тялото й, тръпнеше в очакване да разпали и у нея изгарящото го желание. Моля те, прошепна тя и лекичко отблъсна ръцете му. Какво има? Имай търпение. Отиваме у дома. Ето, тръгваме. Кери бръкна в джоба си и извади ключа. Запали двигателя, като се мъчеше да не обръща внимание на мъжа. Той я хапеше по врата, изричаше някакви думи, долепи устнито ку до ухото й. Сетне впиваше зъби в кожата й, простенваше при всеки нов отказ. Когато за миг успя да се изтръгне от желязната прегръдка, младата жена направи ловка маневра и ето че потеглиха. Зад тях паянтовата сграда на кръчмата сякаш вибрираше от шумния смях и гърмящата музика. Противно на опасенията си Кери не чу нито викове, нито стрелба. Изкушаваше се да прекоси града на загасени фарове, но реши, че ще събуди излишни подозрения. Те нали караше военен камион. Освен това съществуваше опасност да налети на някоя дупка или неразчистени купища развалини. Включи фаровете. Те осветиха ограбените магазини, порутените къщи, все следи от безсмислената жестока война. Дори в тъмното столицата представляваше жалка гледка. Часове наред Кери бе обмислила как да се измъкне от града. Трябваше да мине през някой от контролно-пропускателните пунктове. След дълго проучване бе се спряла на най-оживения с надеждата проверката там да стане по-бързо. Още веднъж се опита да повтори на ум всички етапи от своя план, ала трудно успяваше да се съсредоточи.
Кой знае дали под влияние на алкохола, или просто помамен от щедрите обещания, мъжът на седалката до нея все тъй мърмореше, че не разполага с време, но продължаваше да я целува страстно по шията и гърдите. Все по-настойчиво галеше краката й, плъзгаше ръце по извивката на ханша. Всяко докосване я караше да потръпва, а и да се пита дали ще успее да го държи на разстояние, когато изтрезнее напълно. Моля, господине, промълви плахо и за пореден път лекичко го отблъсна. Наближаваха контролно-пропускателния пункт. Кери отби встрани и спря. Бръкна под седалката, където беше скрила горнището на униформата и шапката, които откри в камиона, и подкани своя спътник. Моля те, облечи това. Какво каза? Премигна глупаво той, като не даде да се разбере, че е забелязал колко гладко Кери изрече думите на английски. Момичето метна дрехата на раменете му. Очевидно щеше да му бъде твърде тясна, но важното бе часовият да види офицерския чин, избродиран на рукава. Успя да му нахлупи и шапката, докато той се бореше с презрамките на роклята й. Хубава работа. Промърмори отвратена тя и ги намести обратно. Та ти си истински звяр. Внезапно си припомни, че трябва да се държи като проститутка, свикнала да се отнасят с нея по този начин, затова побърза да сложи ръка на брадясалата му буза и се усмихна. Надяваше се, че жестът ти е пълен с похотливи обещания. Обясни му на мелодичен испански, че е развратно прасе, като се постара думите и да прозвучат галевно. Запали двигателя и приближи към наскоро поставената бариера. Пред тях имаше две коли. Часовият като че ли отдавна спореше с шофьора на първата и навярно с радост щеше да посрещне военния камион. Къде сме? Наемникът премигна и се взря през мръсното стъкло, покрито с полепнали мъртви мушици. Кери дръпна главата му към рамото си и му прошепна да остави всичко на нея. Часовият, неугледен младеж с едва набола рядка брада, се дотътри до кабината и освети с фенерче лицето на Кери. Добър вечер, поздрави тя на испански, като се усмихна закачливо. Добър вечер. Какво му е на капитана? Пинал си е малко повече, поклати глава Кери. Горкичкият. Безстрашен войник, но бутилката го събаря. Къде го водиш? У дома, многозначително намигна тя. Помоли ме да го приютя за тази нощ. Защо ще си губиш времето с пропаднал пияница? Ухили се часовият, след като се убеди, че мъжът в кабината не е в състояние да реагира. Не предпочиташ ли един истински мъж? Абсурдната забележка на младока озадачи Кери, ала тя си наложи да се усмихне глуповато и сведе клепачи с престорена свенливост. Съжалявам, но капитанът ми плати за тази нощ. Навярно някой друг път. Навярно, наперено отвърна момчето. Ако, разбира се, мога да си го позволя. Кери го потупа насърчително по ръката, направи опечелена гримаса и му махна за довиждане. Щом бариерата се вдигна, тя подкара камиона, без да се обръща. Известно време наблюдава в огледалото пътя зад себе си. Когато се увери, че никой не ги преследва, силна тръпка разтърси тялото й, закъсняла реакция на продължилото сякаш цяла вечност напрежение. Беше успяла? Слава Богу, докато разговаря с часовия, наемникът бе кротувал. Шосето обикаляше града в полукръг, като едно от отклоненията водеше право в джунглата. Кери съзря отбивката отдалеч и навлезе в тунела под дърветата. Тук пътят се стесняваше и ставаше все по-неравен. Главата на войника натежа на гърдите й. Опита се да го отмести, но после сметна, че е по-разумно да го остави да се наспи, вместо да се бори с любовните му пориви. Поколеба се дали да не спре, преди да е стигнала до мястото в джунглата, което бе избрала, но се отказа. Реши, че най-добре ще е да откара войника колкото е възможно по-далеч от града. Така щеше да е в по-благоприятна позиция, когато се стигнеше до най-важното, необходимостта да го убеди колко е важно да й помогне да изпълни мисията си. След време усети, че и се приспива. Фаровете, осветяващи причудливите растения на заобикалящата я джунгла, и действаха хипнотизиращо. Едва не пропусна завоя. Щом видя пролуката в стената от дървета, реагира бързо, завъртя волана наляво, спря камиона и изключи двигателя. Накацалите по високите дървета птици нададоха шумни възмутени крясъци, но скоро се усмириха. Тишината и мракът обгърнаха камиона като черен кадифен умрук. Кери въздъхна уморено и отблъсна заспалия мъж. Протегна се, за да отпусне схванатите си мускули. Чувстваше огромно облегчение, че е изпълнила успешно първата точка от поставената задача.
Сега трябваше да изчака утрото. Спътникът ти обаче имаше други намерения. Преди да се усети, той я грабна в обятията си. Сигурно се беше освежил от дрямката. Целуваше я по-пламенно отпреди. Не! Извика Кери и се изтръгна от прегръдката. Мъжът политна назад и си удари главата в арматурното табло. Претърколи се настрани и без малко да се свлече на пода. В следващия миг застина неподвижно. Дори не помръдваше. Ужасена, Кери затаи дъх. О, господи, аз го убих! Възкликна отчаяно. Отвори вратата и лампата на тавана светна. Когато очите й попривикнаха към светлината, тя се втренчи в отпуснатото тяло на мъжа. Внимателно го докосна и той изстена. Страхът й премина в отвращение. Не беше мъртъв, просто отново бе изпаднал в пиянски унес. Тя го хвана за яката и се помъчи да го изправи, но не успя. Застана на колене, издърпа го за раменете и го подпря в ъгъла на седалката. Главата му клюмна. В тая поза видът му като че ли не бе тъй застрашителен. Дългите извити мигли сякаш не подхождаха на мъжественото му лице. Косата му беше тъмно кестенява, тук там е с червеникави кичури, а под силния загар по бузите му прозираха лунички. Съблазнително отпуснати, устните му сякаш очакваха целувка, а Лакери пропъди спомена за невероятното усещане, възпламенило кръвта й. Насочи мислите си към задачата, която й предстоеше да изпълни с помощта на този непознат. Запита се как ли ще реагира той сутринта, когато разбере, че е попаднал насред джунглата. Може би щеше да откаже да работи за избраната от нея кауза. Нищо чудно да я зареже още преди да изслушал предложението й. Всеизвестно бе колко алчни и безскрупулни са наемниците. Осения внезапно хрумване и тя погледна към мачетето. Разкопча калъфа и изтегли страховитото острие. Толкова несръчно го държеше, че едва не си сряза крака, преди да го пусне на земята през отворената врата. Дойде ред на пистолета. Дълго се взира в него. Налагаше се да обезоръжи непознатия, ала изтръпна при мисълта, че трябва да го докосне. По дяволите, сега не беше време да се колебае. Да изпитва угризения след всичко, през което мина тази нощ, и се стори направо нелепо. Първия път посегна неуверено, отдръпна ръце и ги сви в юмруци. Сетне разкърши пръсти като късоразбивач, комуто предстои да направи най-големия си удар. Отново посегна и преди да се поддаде на страха, хвана дръжката и я дръпна. Още веднъж, този път по-силно. Пистолетът не помръдна. Отчаяна, Кери взе да си блъска главата дали за момента това е единственото решение. Други възможности наистина не съществуваха. Просто трябваше да вземе пистолета, без да събуди войника. Прикова поглед в токата на колана. Затвори очи, облиза устни и събра кораж да я докосне. Натисна с показалец месинговото езиче и той изштрака. Мъжът си пое дълбоко въздух. Кери застина, после хвана края на колана и бавно, с огромна предпазливост, го издърпа от катарамата. Дори не успя да се зарадва на постигнатото, срещна следващата пречка. Докосна металното копче на панталона му. Войникът се размърда и опря коляно в седалката, което напълно променяше нещата. Цевта на пистолета остана заклещена в колана на панталоните. Кери усети, че дланите й се потят. Не се осмеляваше да си представи какво би сторил непознатият, ако се събуди. Сметнеше ли, че иска да му отнеме пистолета, щеше да я застреля. Ами ако реши, че... О, не, другото беше прекалено страшно, за да си го помисли. Посегна втори път към копчето. Огромното напрежение правеше пръстите й непохватни и тя с мъка изтегли металното кръгче от тесния й лик. Стисна дръжката на пистолета, но той не помръдна. Прехапа устни и стисна езичето на ципа с палец и показалец. Искаше да го дръпне само 4-5 см, но ето че зъбците се разтвориха до край и Кери отскочи назад като ожилена. С последни сили грабна пистолета и го притисна до гърдите си. Мъжът въздъхна, отново се размърда, но не се събуди. Плувнала в пот, Кери пусна на земята страховитото оръжие. Дрънченето на метал и подсказа, че пистолетът се е ударил в мачетето, и тя побърза да затвори вратата на кабината, сякаш за да прикрие някакви въображаеми улики. Остана притаена в тъмнината, все още несигурна дали е попаднала на подходящия човек. Може би в крайна сметка изборът и не беше кой знае колко добър, след като толкова лесно обезоръжи войника. Разбира се, той беше пиян, а там, където отиваха, нямаше кой да го снабдява с алкохол. От друга страна, само с поглед бе отблъснал нахалника в кръчмата.
Физически беше подходящ за работата, прекара вечерта прекалено близко до него, за да се увери. Жилавите мускули бяха характерни за силен и издръжлив мъж. Знаеше също, че е достатъчно смел, за да извърши нещо, с което се е заловил. Ако не си беше ударил главата в арматурното табло, тя вероятно още щеше да се бори с него. Трябваше да престане да мисли. Стигаше и, че се спря на мъжа, от когото се нуждаеше. Опря глава на рамката на отворения прозорец и тихото му равномерно хъркане я приспа. Стресна се от цветистите ругатни, огласили тясната кабина. Имаше чувството, че току-що е затворила очи, а ето че звярът до нея се събуждаше. Втора глава. Джунглата също се отърсваше от съня. Шумоленето на листа издаваше пробуждащите се змии и гризачи. В клоните на дърветата чуроликаха птици. Поляните подскачаха маймунки и търсеха нещо за закуска. Но пронизителните им крясъци бяха нищо в сравнение с проклятията, огласящи кабината на камиона. Кери се притисна до вратата. Наблюдаваше как войникът се разсънва, за приличие на човекоядец от илюстрация в детска книжка, штръкнала коса, смръщено брадясало лице. Сумтейки, мъжът се приведе напред и опря лакти в коленете си. Хвана главата си с треперещи ръце, раздвижи я, което сигурно му причини болка, и погледна Кери с кръвясалите си очи. Напипа дръжката, бутна вратата и буквално се изтърколи от кабината. Краката му опряха в меката земя и ето че забълва нов порой цветисти проклятия. Птиците се разцвърчаха в отговор. Когато мъжът повторно стисна главата си, Кери се запита дали се опитва да я задържи на мястото й, или му се ще да я откъсне. На свой ред момичето бутна вратата и внимателно огледа да няма змии, преди да стъпи в ниската гъста растителност. Помисли си дали да не вземе някое от оръжията, но реши, че непознатият не е в състояние да нарани дори най-беззащитното животинче. Промъкна се по край камиона и надникна. Мъжът стоеше облегнат на карусерията, приведен напред, сякаш се страхуваше да не падне, и продължаваше да притиска длани в слепоочията си. Обърна се, щом чу стъпките й, които вероятно му прозвучаха като маршируваща армия. Кери спря пред злобното пламъче в златисто кафявите му очи. Къде съм? Думите едва се отрониха от прегръкналото му от алкохола и цигарите гърло. В Монтенегро, боязливо отвърна тя. Кой ден сме? Вторник. А какво стана с полета ми? Навярно му беше трудно да задържи поглед върху нея. Слънцето вече се бе издигнало над дърветата и печеше ярко. Мъжът примигна и сведе очи. Какъв полет? Кери го наблюдаваше с мрачно предчувствие. Мъжът раздразнено ровеше из жобовете на ризата си. Накрая извади самолетен билет и изходна виза. Правителството на Монтенегро доста се скъпеше по отношение на този документ. Имаше стойността на злато. Фалшифицирането му струваше страшно много пари. Снощи в 10 часа трябваше да се кача на самолета. Съжалявам, изпуснал си го. Кери преглътна, отметна глава и се подготви да срещне гнева му. Заради теб ли? Гласът му бе тъй застрашителен, че тя потрепери боязливо. Дойде с мен доброволно. Не ти остава дълго да живееш, драга. Но преди да те убия, ще те попитам нещо. От чисто любопитство, естествено. Защо ме отвлече? Беше пиян. Заради което те първа предстои да си платя. Откъде можех да зная, че ще летиш? Не ти ли казах? Не. Изключено. Той поклати глава в недоумение. Наистина не ми каза. Ти си не само проститутка, а и лъжкиня. Нито едното, нито другото, сопна се Кери и почувства, че се изчервява. А хатовите му очи се плъзнаха по тялото й. Но сега не я преценяваха както в кръчмата, а бяха изпълнени с презрение. Почувства се точно такава, каквато я нарече. На дневната светлина ефтината дълбоко изрязана рокля не говореше за благоприличие. Какъв трик използваш, за да привличаш мъжете? Никакъв. Толкова ли зле ти вървеше бизнесът в Америка, че си дошла чак тук да упражняваш занаята? Ако не се страхуваше от яростта, стена в потрепващите мускули, Кери щеше да му зашлеви плесница. Задоволи се само да притисне юмруци към тялото си. Не съм проститутка, процеди през зъби. Преоблякох се, за да дойда в кръчмата и да те отвлека. Прилича ми на проституиране. Престани. Имам нужда от помощта ти. Мъжът се втренчи в панталона си, който беше разкопчан и смъкнат на тесните му хълбуци. Мисля, че вече си се възползвала.
Кери се изчерви чак до корените на косите си. Сякаш всичката кръв нахлу в главата и разпъна черепа й. Повече не издържаше да я пронизват язвителните му очи. Защо ли не помня нищо, продължи мъжът подигравателно. Как се представих? Отвратителен си. Процеди Кери. А ти какво толкова се горещиш? Помогни ми да си припомня поне нещичко. Не сме вършили нищо, глупако. Ами. Не, разбира се. Само си гледала, без да пипаш? Не. Защо тогава панталонът ми е разкопчан? Наложи се да смъкна ципа, за да ти взема пистолета. Можеше да ме убиеш. Все още не е късно. Взела си пистолета и мачетето, но това няма да ме спре. Мога да го направя и с голи ръце. И все пак бих искал да знам защо ми попречи да се кача на самолета. За правителството на Монтенегро ли работиш? Ти лут ли си? Твърде вероятно е. Президентът е толкова страхлив, че нищо чудно да е наел американска проститутка за шпионка. Съгласна съм, че е страхливец, но не работя за него. Значи тогава за бунтовниците. Крадеш изходни визи, а? Не, не работя за никого в Монтенегро. Тогава за кого? В ЦРУ сигурно здравата са закъсали, щом са опрели до теб. Работя за себе си. Не се тревожи, ще ти платя колкото поискаш. За какво говориш? Бих желала да те наема. Колко ще струва услугата? IBM няма толкова пари, мадам. Повтарям, ще ти платя колкото поискаш. Ти не ме слушаш. Нямам повече работа в Монтенегро. Единствената ми цел е да се махна от това забравено от Бога място. Мъжът направи крачка към нея. Видът му беше свиреп и непреклонен. Ти ме провали. Изпуснах последния самолет. Знаеш ли какво трябваше да сторя, за да получа тази виза? Кълна ти се, няма да съжаляваш, отвърна Кери. Ако се съгласиш да ми помогнеш, гарантирам, че ще те измъкна от страната. Как? Кога? В петък. Само след 3 дни. Ще се прибереш у дома с джобове, пълни с пари. Защо избра мен? Недоумяваше непознатият. Само защото бях пиян и можеше лесно да ме измамиш. Беше ми необходим човек с твоя опит. Та аз да не съм бил единствен. С нощи в смръдливия бар се навъртаха неколцина като мен. Но ти изглеждаше най-подходящ за задачата. Каква е тази задача? Кери се поколеба дали да отговори направо. Първо се налагаше да го убеди да остане още няколко дни в Монтенегро. Трудна. Нужен ми е някой, който притежава оръжие и е достатъчно смел и опитен, за да го използва, ако се наложи. Оръжие. Мъжът поклати объркано глава. Чакай малко. Да не мислиш, че съм наемен войник? Беше безсмислено да продължава. Изражението и го убеди, че е отгатнал. Кери се втренчи в него. Отначало смехът му бе плътен, после прегракнал, а накрая премина в суха накъсана кашлица. Ругаеше, но вече не така свирепо. Потърка чело, прокара ръце по изпитото си лице, вдигна очи към небето и въздъхна дълбоко. Какво има? Изтръпна Кери. Не си попаднала на нужния човек. Аз не съм наемен войник. Не е вярно. Челюстта й увисна. Чудеше се как се осмелява да я лъже. Нарече президента страхливец, а ти самият се мъчиш да се измъкнеш. Да, страхливец съм. Пазя си кожата. Не се лаская от мисълта за слава. Не те лъжа, не съм професионален войник. Но нали носиш пистолет, мачете? Само като предпазна мярка. Че кой би тръгнал из джунглата, без да си осигури защита от животните? Както от четириногите, така и от двуногите. Не си ли забелязала, че сме във военна зона? Не знам каква игра си захванала, но аз веднага потеглям към града, за да изпрося милост от президента. Може би ще ми позволи да си замина. Той си пада по пикантните истории. Ще му разкажа как една от красивите дами в страната му ме е съблазнила. Ще му хареса. Отново погледна рошавата и коса и роклята, която би носила само лека жена. Мина покрай нея и се запъти към камиона. Кери отчаяно го стисна за рукава. Повярвай ми, не е игра. Няма да ти позволя да ме оставиш. Сериозно. Мъжът освободи ръката си, вдигна мачетето, напъха го в калъфа и закрачи към камиона. А оръжието? Кери посочи към карусерията. Проявяваш интерес към оръжието ми. Добре. Вдигна една от тежките торби и я предупреди. Отдръпни се. Не бих искал някоя от бомбите да избухне в лицето ти. Разкопча рязко ципа.
подготвена да види бомби, Кери се вцепени, когато надзърна в торбата. Това е фотоапарат. Позна, злорадо отбеляза той. Затвори торбата и я прибра обратно в камиона. По-точно Nikon F3. Всичките торби ли са пълни с фотоапарати? Да, както и с обективи и ленти. Аз съм фотожурналист. Щях да ти се представя както е редно, но преди седмица използвах картата си, за да запаля огън с група партизани. Смаяна от разкритието, Кери стоеше като вцепенена. Беше си помислила, че в торбите има оръжие, което ще улесни напускането на страната. Дълго се взира в тях. Чудеше се какво да прави. Когато се обърна, видя мъжа да навлиза в джунглата. Къде отиваш? Да се облегча. О, признавам, че съм допуснала грешка, но все още държа да сключа сделка с теб. По-добре се откажи. Аз самият възнамерявам да се споразумея с президента. И гневно се удари с юмруци по бедрата. По дяволите! Как можах да изпусна самолета толкова глупаво? Какво ме накара да тръгна с теб? Баламоса ли ме с нещо? Когато те открих, беше пиян, отвърна тя. След като е трябвало да хванеш самолета, защо се беше напил? Празнувах, процеди през зъби мъжът и Кери разбра, че е докоснала болното му място. Беше ядосан на себе си не по-малко, отколкото на нея. Нямах търпение да напусна тази проклета страна. Дни наред се мъчих да си осигуря място в самолета. Знаеш ли срещу какво получих визата? Не ми идва на ум. Снимах президента с любовницата му. И какво? Гледаха в обектива, какво? Просто най-обикновена снимка. Вероятно ще я продам ната им. Ако изобщо успея да се добера до щатите, което вече не ми се струва тъй лесно осъществимо. Ако ме изслушаш, ще ти обясня колко много ми беше нужен наемен войник, за да прибягна до такъв отчаян ход. Аз не съм наемен войник. Но приличаш на такъв. Как мислиш, защо те избрах? Не бих рискувал да гадая. Стори ми се най-зъл, а и най-страховит. Голям късмет ли я съм, няма що. А сега извинявай, но... Служиш си с фотоапарат вместо с картечница, но все пак по нещо приличаш на онези войници, галениците на съдбата. Тя все още не бе склонна да се откаже да го използва. Щом сама го бе взела за професионален войник, и други биха се заблудили. Важното бе да успее да го убеди. Продаваш се на този, който ти плати най-добре. Но ще се увериш, че си струва, господин. О'Нил. Линкон Нил. Линкълн О'Нил. Името й беше добре познато, ала тя се опита да скрие колко силно я е впечатлил. Та той бе един от най-известните и продуктивни фотожурналисти в света. Беше спечелил популярност по време на изтеглянето на американските войници от Виетнам. И от тогава успяваше да запечати на 35 мм филм едва ли не всяко значимо събитие. Вече два пъти бе получавал наградата Пулицър. Творбите му бяха с отлично качество, често прекалено реалистични за чувствителните натури и твърде трогателни за милостивите. Аз се казвам Кери Бишоп. Пет пари не давам. И ако наистина не искаш да видиш онова, което скриват панталоните ми, не ме задържай. Грубостта му обаче не постигна търсения ефект, а още повече амбицира Кери. Щом той се обърна и тръгна към дърветата, макар и обута в леки сандали, тя го последва в издигащата се като зелена стена растителност. Отново го хвана за ръкава. Девет сирачета разчитат на мен да ги изведа от страната. Работя за една благотворителна фондация от щатите. Разполагам с 3 дни да ги закарам до границата. В петък там ще кацне частен самолет, който ще ни вземе. Нужна ми е помощ, за да измина 80-те километра през джунглата. Желая ти успех. Не ме ли чу? Изкрещя Кери. Чухте, разбира се. И това не значи нищо за теб. Просто не ме засяга. Та ти си човешко същество. С каменно сърце. О, омръзнаха ми нелепите ти шеги. Говориш ми за деца, нали? Лицето му доби сурово непроницаемо изражение. Виждал съм стотици деца, разкъсани на парчета. С кореми, надути като балони от недохранване. Покрити с рани, по които пълзят въшки и мухи. Пищящи от ужас, докато обезглавяват родителите им пред собствените им очи. Да, трагично е. Възмутително. Цели народи биват избити. Ето защо не очаквай от мен да се разплача заради някакви си девет сирачета. Отвръщаваш ме. Тя се отдръпна, сякаш можеше да се зарази от жестокостта му. Най-после мнението ни съвпада поне по един въпрос.
Не съм подготвен да поема грижата за 9 деца, дори и при най-благоприятни обстоятелства. Кер решително изпъна рамене. Даде си сметка, че макар и непоносим, този човек е единствената й надежда. Нямаше време да се връща в града и да отвлича друг. Приеми го просто като поръчка срещу заплащане. Ще си получиш парите, все едно си професионален войник. Едва ли ще са повече от онова, което ще получа за филма. 3 дни закъснение не са от съществено значение. Не възнамерявам да рискувам живота си. Ценя го не по-малко от филма. Достатъчно се излагах на опасност в тази гадна джунгла. 6-то чувство ми подсказва кога е време да се измъкна. Не ми е известно коя си и какво търсиш тук. И не ме засяга. Ясно ли ти е? Дано успееш да спасиш децата. Но без мен. Обърна се рязко и изчезна в джунглата. Кери отпусна Унил глава и се върна при камиона. Забеляза пистолета на земята и потрепери. Този човек нямаше съвест. Не бе способен да изпита и капка състрадание. Как му даваше сърце да зареже децата? Кери се взря в пистолета. Чудеше се дали с оръжието ще успее да го принуди да й помогне. Стори се абсурдно. Не бе в състояние да си представи как ще държи с една ръка Лиза, а в другата – пистолета, насочен към Линкон Ил. Сигурно щеше да избие цялата група още преди да достигнат границата. Младата жена се завъртя гневно. Погледът й попадна върху торбите. Как допусна да сбърка фотоапаратите с оръжия? В случая те бяха съвсем безполезни. От друга страна, нима бе възможно човек да падне толкова ниско, че да постави някакъв филм над живота на 9 сираци? Нещастник. Коравосърдечен егоист, който си изкарваше хляба, като правеше снимки на хора, ала не бе способен да изпита елементарно съчувствие към съдбите им. Човек, за когото един филм. Кери застина. Очите й заискриха от въодушевление. Без да се замисля върху последиците от това, което беше решила да извърши, тя се прехвърли в карусерията на камиона и разкопча първата торба. Линк имаше чувството, че се намира в ада. Някакъв папагал понечи да демонстрира вокалните си дарби и пронизителният звук сякаш проби като скопие главата му. Стомахът му започваше да се бунтува, сякаш всеки миг щеше да експлодира. Устните му лепнеха. Врата си усещаше схванат. Дори и косата го болеше. Чудеше се как е възможно. Изследва я внимателно и откри, че не тя му създава проблеми. На черепа му незнайно как се бе появила цицина, голяма колкото гъше яйце. Но най-страшната му болка носеше името Бишоп. Карл? Или Каролин? Не си спомняше, но му се дощя да издълба името върху надгробния и камък, след като я удуши. Изпусна самолета заради тази малка кучка. Щом се сетеше за това, започваше да скърца с зъби. И понеже не бе способен да понесе собствената си глупава грешка, насочваше яда си към жената. Проклета досадница! Какво ли търсеше в Монтенегро? Не беше си представил, че филантропите са толкова големи натрапници. 9 сираци. Нима си въобразяваше, че ще се умее да преведе тайно 9 деца на 8, какво остава на 80 км разстояние, пък и да ги качи на самолет, за който се предполагаше, че ще ги чака. По дяволите! Та това му приличаше на слаб сценарий за филм. Нищо нямаше да се получи. На всичко отгоре бе решила, че той ще си заложи главата, да не говорим за огромното състояние, което се надяваше да получи за снимките си, за да й помогне. Ама че смехория? Нима тя си въобразяваше, че досега бе оцелял, следвайки единствено благородните си пориви. На всеки, който го познаваше, бе добре известно, че Линкон Ил гони собствения си интерес. Хората го харесваха. Уважаваха го. Пък и той не бе стиснат, при случай не отказваше да почерпи. Но в критичните моменти гледаше да се спаси, без да мисли за околните. Сякаш бе положил клетва да бъде верен единствено на себе си. Тези противоречиви мисли се въртяха в ума му, когато се добра до мястото, където бе оставил жената. Олекна му, след като се увери, че се е поуспокоила. С изящни сръчни пръсти сплиташе дългата си коса. Получаваше се плитка, дебела колкото китката му. Май тъкмо това бе една от причините да тръгне с нощи с нея, гледката на невероятните й коси. По дяволите! 6 седмици бе траял престоят му в тази проклета страна, ала не бе усещал тъй остро липсата на жена. Бе прекалено придирчив, за да задоволи плътските си желания с проститутките по кръчмите, които обслужваха войниците и от двата лагера. Предишната нощ бе твърдо решил да се лиши от компания.
Съзнанието му бе заето с една единствена мисъл – да хване самолета. Изпитваше необходимост да притъпи усещанията си с няколко питиета, а после да се качи на самолета и да избяга колкото е възможно по-далеч от Монтенегро. Но силният алкохол не успяваше да изтрие от паметта му зверствата, на които стана свидетел през тези 6 седмици. Ето защо продължаваше да се налива с отвратителното питие. И вместо да притъпи усещанията му, в края на краищата се стигна до там, че замъгли разума му. Когато жената с тъмната коса, лъскава под смътната светлина в бара, се приближи до него, той се поддаде на вълнението, което изпита. Целувката се оказа решаваща. Почувствал вкуса на устните й, волята като че ли го напусна. Момичето наистина бе невероятно красиво, с изящна фигура, макар и прекалено слаба за тази смешна рокля. Колкото и да си блъскаше главата, Линк не можеше да си обясни как я сбърка с проститутка. Той повече приличаше на наемен войник, отколкото тя, на проститутка. Косата й бе тъмна, ето защо я взе за една от местните жени. Но на утринната светлина бе се уверил, че очите й съвсем не са кафяви, както си мислеше, а тъмносини. А светлата й кожа не беше типична за латиноамериканките. И най-вече у нея отсъстваше суровият, тъжен и отекчен поглед на онези, които проституираха, за да си изкарват прехраната. Жените в Монтенегро бяха принудени да се продават за парче хляб и остаряваха твърде рано. Тази жена очевидно не бе изпитала лишенията на оскъдния живот. Би трябвало да живее в красива къща в някое предградие в Средния Запад и да дава следобедни приеми. А тя беше тук, в джунглата, успяла да се измъкне невредима от опасното среднощно приключение. Против волята си Линк изпита любопитство. Как се здоби с камиона? Откраднах го, отвърна тя, без да се изненада от въпроса. Беше паркиран пред кръчмата. Ключовете висяха на арматурното табло. Дегизирах те като офицер с дрехите и шапката, които намерих на седалката. Гениално! Благодаря! И мина през контролно-пропускателния пункт, като обясни, че съм ти клиент. Точно така. Имам цицина на главата си. О, да, съжалявам. Опитах се да. Кери млъкна. Линк остана с впечатлението, че крие нещо, което не иска той да си спомни, и я подкани. Продължавай. Удари се в таблото. Аха. Известно време изучава изражението й, после реши да й прости лъжата. Нямаше смисъл да се карат. Скоро щяха да се разделят. Беше сигурен, че между тях не се е случило нищо. Колкото и да е бил пиян, не би забравил подобно изживяване, без съмнение би запазил спомен за допира до изящните й бедра, чието съблазнителни форми се очертаваха под роклята. С усилие прекъсна потока фантастични видения и се зае да състави план как да действа, когато стигне до града. Надяваше се да завари президента в настроение. Радвам се, че разполагаме с камион. Така по-лесно ще стигна до града. Идваш ли с мен, или ще се сбогуваме още тук? Не е нужно, усмихна се Кери. Моля. Да ходиш в града. Виж, вече ти обясних как стоят нещата при мен, сопна и се той. Хайде да престанем с игрите. Просто ми дай ключовете и аз ще се оправя сам. Никъде няма да пътуваш, господин О'Нил. Веднага се връщам в града. Той протегна ръка. Ключовете. Филмът. Моля. Кери наклони глава. Линк проследи жеста. Забеляза виещата се кафява лента, изложена на фаталното тропическо слънце. Смразяващият кръвта вик започна като хъркане. Но когато излезе от гърлото му, се превърна в яростен рев. Линк се завъртя, сграбчи жената и я притисна към камиона. Ръката му опираше в гърлото й. Би трябвало да те убия. Защо не? Какво означава едно убийство повече? Та ти си склонен да жертваш живота на 9 деца заради собствения си егоизъм. Егоизъм. Този филм е нещо, с което си изкарвам прехраната. Дължиш ми $1000. Ще ти дам колкото поискаш. Млъкни. Каква е цената? За нищо на света няма да приема скапаното ти предложение. Защото за разнообразие ще ти се наложи да се погрижиш за някой друг, вместо за себе си. Адски си права. Добре тогава. Ще ти кажа какво можеш да спечелиш от цялата работа. Но първо ме пусни. Причиняваш ми болка. Както се мъчеше да се отскубне, изведнъж застина. Телата им бяха тъй близко, сякаш след миг щяха да се слеят в прегръдка. Опомниха се почти едновременно, ала вместо да се отдръпне, Линк се притисна още по-плътно.
взираше се в нея подигравателно. Дъхът му излизаше на пресеколки и пареше лицето й. Забрави ли, че сама ме покани? Попита я саркастично. Защо да не се възползвам? Не би се осмелил. Защо си толкова сигурна? Знаеш защо те измъкнах от кръчмата. Известно ми е само, че те целунах, а сутринта, когато се събудих, бях почти разсъблечен. Нищо не се е случило, заяви тя с тревога в гласа. Все още. Думите му прозвучаха като обещание. След малко я пусна и помогна да се изправи. Но първо да се споразумеем. Ще оставим удоволствието за по-късно. Каква ще ми е ползата, ако се съглася да ти съдействам? Ще подготвиш репортаж, отвърна Кери, като разтриваше шията си и го стрелкаше злобно с очи. В него ще отразиш участието си в спасяването на децата. И незаконното прехвърляне на чужденци в щатите. Разполагам с разрешение от имиграционните власти, продължи Кери, като поклати глава. Всички деца ще бъдат осиновени от американски семейства. Забеляза лека промяна в скептичния му поглед и се възползва от нея. Ще бъдеш на мястото на събитието, господин О'Нил, и ще запечаташ всичко на филмовата лента. Историята ще е много по-впечатляваща от това, което имаш до момента. Имах, поправи я той. Имаше, кимна виновно Кери. Къде са тези деца? Попита най-сетне Линк. На около 5 км на север от тук. Вчера след обед ги оставих в скривалището. Какво вършеше с тях? Обучавах ги. От 10 месеца съм в Монтенегро. Родителите им са мъртви. Селото им беше изгорено преди месец. Търсехме храна и подслон, докато уредим прехвърлянето им. С кого? С фондацията Хендрин, наречена на името на Хал Хендрин, мисионер, който загина в Монтенегро преди 2 години. Скоро след смъртта му неговото семейство основа фондацията, за да подпомага хора, изпаднали в беда. И ти си сигурна, че самолетът ще бъде на мястото на срещата в уречения час? Абсолютно. Как получаваш нужната информация? Чрез куриер. Който би продал сестра си за пакет цигари Lucky Strike. Изсмя се Линк. Между другото, в момента и аз се нуждая от тях. Претърси джобовете си, извади кутия, но тя беше празна. Ти имаш ли цигари? Не. По дяволите. Изруга я довито и въздъхна, с което явно целеше да й покаже, че и за това лишение рано или късно ще трябва да му плати. И ти вярваш на този куриер. Две от сестрите му са сред сираците. Иска да ги изведе от страната. Застреляли са баща им, понеже бил на страната на бунтовниците. Убили са и майка им. Линк се подпря на камиона и прехапа долната си устна. Вторачи се в повредения филм. Рано или късно щеше да накаже момичето, но това нямаше да му върне филма. Съществуваха само две възможности. Едната беше да отиде в града и да изпроси милост от онзи деспот, президента. Което означаваше да се прибере у дома с празни ръце. Другата бе също тъй неприемлива, понеже все още не бе подготвен да стане съучастник на тази лекомислена жена, която се вживяваше в ролята на Мата Хари. Защо трябваше да ме отвличаш? А щеше ли да дойдеш, ако те бях помолила? Вместо отговор Линк я погледна навъсено. Не се надявах толкова лесно да намеря съмишленик. Не вярвах, че някой наемен войник би се загрижил за съдбата на тези деца. Разсъждаваш логично. Навярно щеше да вземе парите предварително, да те проследи до скривалището, да пререже гърлата на децата, да те изнасили, преди да те убие, и да реши, че е свършил добра работа. Не бях предвидила подобна възможност, отвърна Кери пребледняла. За още много неща не си мислила. Например, за храна и годна за пиене вода. Разчитах ти да се погрижиш за подробностите. Това не са подробности, а основни необходимости. Господин О'Нил, аз не съм страхливка, заяви Кери, подразнена, че и говори като напълна глупачка. Ще преживея всички трудности. Длъжна съм, за да спася децата. Вероятно всички ще измрат, преди да изминем тези 80 км. Подготвена ли си за подобно изпитание? Тук така или иначе ще загинат. Линк се замисли за момент и реши, че в крайна сметка жената сигурно не е чак толкова крехка. Постъпката и предишната нощ говореше за солидна издръжливост. Къде е мястото на срещата? Надежда сякаш озари лицето й, ала тя не се усмихна. Приближи до едно паднало дърво.
Пъхна пръчка в хралупата, за да прогони змиите, потърси ли вътре убежище от адската жега и измъкна раница. Извади карта и се върна при камиона. Разтвори я върху нагорещения ламаринен капак. Ето тук, посочи тя. А ние в момента се намираме ето тук. Лин беше бродил из джунглата с партизаните и знаеше къде основно се водят сраженията. Втренчи се в застиналото в очакване лице на жената с златистите си, твърди като камъни, очи. Джунглата гъмжи от войници. Зная. Тогава защо си ги скрила там? Просто защото тази отсечка от границата се охранява усилено. Но използват най-простите радари. Самолетът ще има по-голям шанс да кацне незабелязано. Мисията ти е равностойна на самоубийство. Знам и това. Разярен, Линки обърна гръб. По дяволите? Тя се взираше в него с онзи нежен поглед, точно както предишната вечер в кръчмата. Само че сега виждаше ясно тъмносините й очи. Именно този поглед го накара да забрави за предпазливостта, да си каже, благоразумието да върви по дяволите и да я последва. Дори и да не беше проститутка, адски сполучливо бе изиграла ролята си. Знаеше как да принуди един суров човек да се размекне. Предишната вечер здравата се беше натряскал, но не бе чак толкова пиян, че да не си спомня как я целува и прегръща. Добре си спомняше колко му хареса. Пък и беше мъжко момиче. С неохота си призна, че куражът ти заслужава възхищение. Но се нуждаеше не от него, а от топлото изовящо тяло. Искаше да бъде обгърнат от стройните крака и от дългата й, мека като коприна, коса. Знаеше обаче, че ще плати скъпо за прибързаното си решение. 50 000 долара. Това ли е цената ти? Попита Кери, след като се съвзе от шока. Ако не ти отърва, твоя работа. Съгласна съм, отвърна тя през стиснати зъби. Не бързай. Първо да обсъдим основните моменти. Аз съм шефът, ясно ли ти е? Изговаряше думите отчетливо и за по-голям ефект размахваше показалец. Никакви спорове. Когато ти наредя да направиш нещо, няма да настояваш за обяснение, просто ще се подчиняваш. Живея в джунглата почти цяла година, заяви презрително Кери, като изгаряше от нетърпение да перне пръста му. По-различно е от това да водиш деца през джунглата. Ще рискувам само ако се споразумеем да действам по своя преценка. Аз ще взимам решенията, ясно ли ти е? Добре. Тогава да тръгваме. 3 дни не са кой знае колко много време, за да се измине разстоянието до границата. Потегляме веднага, щом се преоблека. От раницата, която беше скрила в дървото, Кери измъкна чифт панталони в цвят каки, риза, чорапи и обувки. Виждам, че за доста неща си се сетила. Включително и за вода. Тя му подаде манерката. Заповядай. Благодаря. Ще ме извиниш ли, докато се преоблека? Попита, стиснала притеснено дрехите до гърдите си. Линк отлепи манерката от устата си. Мокрите му устни блестяха на слънцето. Избърса ги с опакото на ръката си, без да откъсва поглед от лицето на жената. Не. Трета глава. Не. Да. Искаш да кажеш, не. Линк кръстоса крака, сложи ръце на кръста си и наклони глава на една страна, истинско въплъщение на арогантността. Не, не те извинявам. Всъщност няма да мръдна от тук. Нима ми забраняваш да се осамотя. Кери не вярваше на ушите си. В такъв случай ще се преоблека, когато стигнем при децата. Мислех си, че не си страхлива. Кери завъртя рязко глава и плитката едва не го удари по лицето. Досадникът вече лазеше по нервите. А не биваше да отстъпва пред сарказма в очите му, ако искаше да изпълни успешно мисията си. Никак не би се изненадала, ако дори и сега се откажеше от сделката. Без съмнение тоя човек бе лишен от съвест. А тя нямаше друг избор, освен да се съобразява с капризите му. Добре, ще се преоблека. Обърна се с гръб към него и посегна назад да разкопчае ципа на роклята. Нека ти помогна. Приближи се до нея. Ръцете му бяха големи и груби, но достатъчно чувствителни, за да боравят с сложни фотоапарати и приспособленията към тях. Очевидно беше сръчен и при разсъбличането на жени. Ципът се плъзна плавно, без да заяде нито веднъж. Кери усети да я залива вълна от смущение, макар че прие предизвикателството. Помъчи се да си внуши, че се намира на плажа и просто се кани да се съблече по бикини. Все пак колкото и да разчиташе, че ще запази самообладание, не беше предвидила какво въздействие ще окаже тъй близкото му присъствие.
Когато дъхът му опари кожата й, усети внезапна слабост и се оплаши, че ще й се наложи да се облегне на него. В следващия миг изпита безумно желание наистина да го стори. Гърбът й постепенно се разкриваше пред погледа му. Сякаш измина цяла вечност, докато ципът се отвори до край. Слънцето вече пареше кожата й, а тя не смееше да помръдне. Благодаря. Искаше и се да бе изрекла думата с хладна сдържаност, а ето че трепетът в гласа едва не издаде вълнението й. Бързо се отдалечи. Поколеба се за миг, после смъкна през рамките. Широката предница се свлече на кръста й. Кери дръпна надолу роклята и я прекрачи. Остана по бикини и сандали. Знойното слънце заплашваше да прогори нежната й кожа. Влагата полепна по нея като мокра целувка. Всички птици по дърветата онемяха, сякаш наблюдаваха действията й, омаяни от необичайната гледка. С треперещи ръце Кери нахлузи панталоните, закопча ги, после пъхна ръце в късите рукави на карираната памучна риза. Закопча само две от копчетата и завърза краищата на предницата. Извади дългата плитка отгоре и се наведе, за да вземе роклята, от която с радост се беше отървала. В този миг Линк я хвана през кръста. Остави ме на мира, предупреди го тя с тих глас. Не си познала, скъпа. Думата не успя да излезе от устата му. Кери се изправи рязко и се завъртя. Стискаше пистолета с две ръце, насочен към широките му гърди. Сключихме делово споразумение, господин О'Нил. Иначе не бих се занимавала с теб. Ако отново ме нападнеш, ще те убия. Съмнявам се, отвърна невъзмутимо той. Аз наистина ще го сторя. Снощи ми се наложи да изтърпя отвратителното ти опитване, понеже нямах друг избор. От сега нататък да не си посмял да ме докоснеш. Добре де, добре. Линк разпери ръце, за да я увери, че се отказва. Или поне Кери си помисли, че е с подобни намерения. Мъжът обаче изби пистолета от ръцете и толкова бързо и лесно, че чак и стана унизително. Оръжието издрънча, хлъзна се по покрива на кабината и падна на земята. Линк дръпна надолу едната й ръка, а другата изви зад гърба й. Никога не насочвай пистолет към мен. Разбрали? При следващото движение усука ръката й, така че китката опря в лопатките на гърба. Причиняваш ми болка, задъхано изрече Кери. А как щях да се чувствам аз, ако беше стреляла? Не умея да си служа с пистолет, сопна му се тя. Ето още една причина да не се опитваш да вършиш глупости. Съжалявам. Трябваше да ти извия врата заради номера, който ми погоди. Линко освободи леко ръката й, но все още я притискаше към себе си. Но вместо това може би ще получа утеха. Не. Да. Целувката беше властна, завладяваща, също както и предишната нощ. Устните му бяха жадни, страстни и в същото време невероятно нежни. Езикът му се плъзна в устатата й. Кери се стегна, но не успя да се възпротиви. Отвърна на целувката против волята си. Мъжът вдигна глава. Тя бавно отвори очи, сякаш се отърсваше от въздействието на наркотик. Отвратително опипване ли каза? Подхвърли злобно Линк. Защо ли си мисля, че ти хареса? И без да дочака отговор, с смелост, от която Кери затаидах, ръката му покри гърдата й. Галеше за обленото хълмче, очертано под ризата. Не дай, промълви тя. Не смееше да продължи от страх, че ще се издаде. Защо не? Защото не искам. Искаш, заяви той с безочлива самонадеяност. В края на краищата експедицията може да се окаже интересна и за двама ни. Защо да не подготвим почвата от сега? Моля те, не дай. Гласът ти потрепери и се превърна във вик, когато осъзна, че много скоро собственото и тяло ще престане да й се подчинява. Харесва ти, прошепна във врата и Линк. Не, не ми харесва. Напротив. Нежно захапа ухото и лекичко го дръпна. Дори и да се преструваш, че се дразниш, ти си жена, която знае как да отговори на мъжа. Усмихна се, когато тя простена, неспособна да се изтръгне от прегръдката. Изглежда, обичаш да си играеш с мъжете. А може би и добре ги познаваш. Ако не беше така, снощи нямаше да успееш да ме подмамиш да дойда с теб. Беше пиян. Щеше да излезеш от кръчмата с всяка друга на мое място. Не е вярно. Бях пиян, но прозрях какво се крие под ледената ти обвивка. В джунглата никой не се умява да запази самообладание, миличка. Ще се размекнеш. Спри. Кери вложи всичките си сили в тази единствена дума, за да не проличи колко е отслабнала решителността й.
За сега, отвърна той и дръпна ръката си. Защото все още съм бесен заради пистолета. Но когато му дойде времето, ще ме молиш за това. Ще има да почакаш. Нахалството му я отрезви и тя започна да се бори като обезумяла. Успя да го отблъсне, понеже сам и позволи. Сетне се засмя и се наведе, за да вдигне пистолета. Пъхна го в колана си, а тя все тъй не можеше да откъсне очи от тялото му. Хайде, качвай се. Нареди Линк. Аз ще карам. Ще се облъж в камиона. Беше се овладял и за момента Кери нямаше от какво да се тревожи. Беше осъзнала обаче, че прегръдката му я бе извадила от равновесие. През последните няколко месеца се беше посветила на децата. В щатите никой не я чакаше, не беше обвързана и с никого от Монтенегро. Навярно именно поради тази причина бе тъй дълбоко разтърсена от внезапното нахлуване на Линк в живота й. Той породи купнеж, който до вчера тя и не подозираше, че може да изпита. Плашеше се от дързостта му и в същото време бе очарована от мъжката му безцеремонност. Небрежното облекло, небръснатата брада, дрезгавият глас, всичко това й харесваше. За съжаление характерът му бе непоносим. Ако не бяха изпадналите в беда сирачета, наранената гордост щеше да накара Кери да побегне и да се скрие в джунглата. В краткия й живот един мъж вече си бе позволил да я използва и тя за нищо на света нямаше да допусне това да се повтори. Баща й се бе оказал мошеник. Линкълн О'Нийл поне бе откровен. Когато безчестието на баща й бе станало всеобщо достояние, Кери страда безмълвно, унизена и измамена от най-близкия си човек. Но не възнамеряваше да мълчи пред Линк. Не му дължеше нищо друго, освен 50 000 долара. За нея не съществуваше основание да се надява на привързаност или на уважение. Ако извършеше нещо, което не й се нравеше, щеше да му го заяви без угризения. Макар да бе предизвикал искреното и възмущение, Кери му беше и благодарна, че не я изостави. Дори не смееше да признае пред себе си колко се бе изплашила, когато помисли, че ще се наложи сама да преведе децата през джунглата. Шансовете им да се измъкнат живи от тук бяха нищожни. И все пак значително нарастваха, щом си бе осигурила помощник в лицето на О'Нийл. Пред нас има тесен дървен мост, започна тя. Обясни му на къде да кара и потеглиха. Дълго време никой не проговори. Кери бе доволна, че още го мъчи махмурлук. Веднага щом пресечеш мостчето, свий по пътеката вляво. Навътре в джунглата. Да. Децата са в едно скривалище близо до шосето. Линк следваше указанията й, докато камионът почти не беше в състояние да се движи в гъстата джунгла. Тук вече трябва да спра, обяви той и изгаси двигателя. Няма да се бавим, рече Кери, като се измъкна от кабината и му направи знак да я последва. Тръгна бързо между дърветата. Плитката й се закачаше в лианите, клонките я удряха по лицето и ръцете. Защо не използваме мачетето? Предложи плахо. Ако изсичаме растенията, ще оставим следи. Докато можем, най-добре да си пробиваме път с голи ръце. Разбира се. Трябваше сама да се сетя. Успокои се, когато подминаха скривалището, без Линк да го забележи. Спря, обърна се към него и срещна въпросителния му поглед. Джо! Извика тя. Всичко е наред. Излизай. Линк се стресна от шума. Гъстата зеленина се разтвори. Няколко чифта очи с цвят на кафе се взираха в него сред, големите като слънчобрани палмови листа. Високо слабо момче се появи иззад преградата от растения. Джо, който според Линк беше около 14 годишен, без огрижено лице, което някак не подхождаше на длъгнестото му, още неоформено тяло. Взираше се в мъжа с смесица от открита враждебност и подозрителност. Това е Линк О'Нийл. Отвлякох го, за да ни помогне. Линк, да ти представя Джо, най-големия от групата. Здравей, Джо. Подаде ръка на момчето и стрелна с очи Кери, озадачен дали е осъзнала, че го нарече с малкото му име. Джо не пое протегнатата ръка и му обърна гръб. Заговори тихо на испански, нареди на децата да излязат от скривалището и те послушно се изнизаха навън. Едно от по-големите момичета носеше на ръце бебе. Насочи се към Кери и го подаде. Малкото момиченце обгърна доверчиво врата й. Тя го целуна по мръсната буска и приглади назад косата му. Другите деца я наобиколиха. Сякаш всяко имаше да сподели нещо важно с нея. Надпреварваха се да привлекат вниманието й. Линк знаеше испански само колкото да си поиска нещо за ядене.
Децата бъбреха възбудено, той нищичко не разбираше, но долови, че непрекъснато повтарят една дума. Попита какво означава и Кери разсеяно му отвърна. Сестра, рече тя, докато чистеше с наплюнчен пръст бузата на детето. Защо те наричат? Линк не довърши въпроса си. Когато осъзна смисъла на думата, лицето му застина. Ако го бяха съсекли с брадва, нямаше да е толкова зашеметен. Кери се смееше на несвързаната история на едно от децата. Погледна го и попита отнесено. Моля. Чудех се защо те наричат сестра. О, аз. Втренчи се в него, видя болезненото изражение на лицето му и разбра до какво заключение е стигнал. Явно смяташе, че сестра Кери е религиозно обращение. Понечи да го разубеди, но промени решението си. Защо да разсейва заблудата му? Ето че по чиста случайност и даде идея как да го държи на разстояние, без да излага на опасност изпълнението на мисията. Реши, че има право да постъпи така заради доброто на децата. Отговорът е само един. Кери престорено сведе очи. Линк изруга под нос. Мери си приказките. Последва някакво несвързано извинение и тя разбра, че се е хванал на лъжата. Едва се сдържа да не се засмее. Искаш ли да се запознаеш с децата? Всички ли са така приятелски настроени като Джо? Аз знам английски, сопна се момчето. Тогава ти липсва възпитание, отвърна рязко Линк. Джо, би ли запалил огъня? Намеси се Кери. Преди да тръгнем, ще нахраним децата. Джо хвърли презрителен поглед на Линк и се залови с задачата, която Кери му възложи. Деца, заговори на испански тя им даде знак да замълчат, това е господин О'Нил. Нека ме наричат просто Линк, настоя той. 8 чифта очи се взряха в него с любопитство. Кери му ги представи едно по едно. Линк отвръщаше важно, докато Кери изброяваше имената, като подаваше ръка на момчетата и се покланяше почтително на момичетата, които му отвръщаха с кискане. Потупа игриво лиза по нослето, като внимаваше да не докосне Кери. Поздрави ги на испански и с тези думи речникът му почти се изчерпи. Обясни им, че ще се грижа за тях по време на пътуването. Говореше бавно, за да може Кери да им превежда. Но трябва да ме слушат. Същото се отнася и за теб, казваха очите му. Когато им заповядам да мълчат, ще ми се подчиняват. Не бива да се отделят от групата. Ако правят това, което им нареждам, ще се качим на самолета и той ще ни откара в щатите. Лицата на децата светнаха, когато чуха последните му думи. Ако се държат прилично, когато пристигнем, ще ги заведа в Макдоналдс. Много си мил, но те не знаят какво е Макдоналдс. Дори и да се помъча да им обясня, няма да ме разберат. О! Линк зърна обърнатите към него лица и сърцето му трепна. Е, добре тогава, измисли някаква подходяща награда. Изядоха безвкусна каша от ориз и боб и започнаха да събират оскъдните си провизии. Тъкмо преди да натоварят децата, Линк донесе фотоапарата, за да ги снима. Сестра Кери, бихте ли? Моля те, наричай ме просто Кери. Малката групичка бързо се подреди. Децата възторжено се усмихваха. Лиза си смучеше палеца. Джо бе зареял мрачен поглед към дърветата. Кери се усмихна на сила. Да тръгваме, поткани ги Линк и сложи капака на обектива. Приметна през врата си фотоапарата и нарами торбата с консервите, които Джо беше взел от близкото село предишната нощ. Защо настояваше всички деца да се подредят? Не се знае дали с някой от тях няма да се случи нещастие. Резкият му отговор накара Кери да спре. Обърна се и се втренчи в него. Нима е възможно. Ще престанеш ли да летиш в облаците? И в двата лагера има войници, които биха избили тези деца за минута, просто е и така, за да се позабавляват. Искаш да се измъкнеш. Много си досетлива. Ти също би го направила, ако ти е останала капчица здрав разум, в което вече се съмнявам. Не мога, не разбираш ли? Хайде, само си губим времето, приключи спора той и изруга, без да се извини. Стигнаха до камиона. Мрачното изражение на Линк говореше, че почти не вярва да успеят. Натовариха децата в карусерията заедно с оскъдните запаси. Кери се качи при тях. Съжалявам, но не бива да се возиш в кабината, каза и Линк, докато я наблюдаваше как слага в скута си Лиза. Ако някой ни срещне, ще обясня, че Джо ми е помощник. Разбирам. Пък и децата ще бъдат по-спокойни с мен. Само ме предупреди, ако забележиш патрул. Ще се покрием с брезента.
Гледайте да не се задушите. Ако ни спрат, децата да не шават и да си мълчат. Обясних им няколко пъти. Добре, отвърна Линки поклати скептично глава. Ще ми се да вярвам, че ще успеем. Размениха си многозначителни погледи. После Линк влезе в кабината и запали двигателя. Кери никога не се бе чувствала толкова неловко, макар че се мъчеше да се държи храбро пред децата. Не се наложи да опъват брезента, но слънцето печеше безмилостно. А където дърветата хвърляха сянка, влагата бе непоносима. Децата се оплакваха от жажда, но Кери пестеше водата. Пък и ако им позволеше да пият до насита, щеше да се наложи често да моли Линк да прекъсва пътуването. Стараеше се да не иска каквито и да било услуги от него. Продължиха и след като слънцето се скри зад дърветата и в джунглата се спусна здрач. Когато стигнаха до едно изоставено село, вече беше съвсем тъмно. Линк даде сигнал на Кери да опъне брезента. Заобиколи селището и спря на някакво открито място. Ще пренощуваме тук. Кери с благодарност прие протегнатите му ръце и му разреши да я свали от камиона. Сложи длани на кръста си и се протегна, за да отпусне схванатите си мускули. Линк извърна очи от гърдите й, които ясно се очертаха под влажната риза. Покашля се неловко. Имаш ли нещо против, ако се разходя до селото? Не, разбира се. Да запалим ли огън? Да, но малък. Джо ще дойде с мен. Ето, вземи. Подаде и пистолета. Сутринта ти казах, че не умея да си служа с него. Ако се наложи да стреляш, гледай целта да е близо, както бях аз сутринта, бързо й обясни Линк. Тогава ще улучиш. Усмихна и се смутено. Тя също му се усмихна. И го проследи как се изгуби с момчето в тъмнината. Поръча на едно от по-големите момичета да се грижи за по-малките и накара момчетата да съберат дърва. Когато Линк и Джо се върнаха, огънят вече гореше. Джо носеше одеяла, а Линк – две мършави пилета. Идеален огън, похвали той Кери. Благодаря. Пилетата едва ли ще са достатъчни да ни нахранят, измърмори извинително Линк. Но не намерих нищо друго. Ще отворя зеленчукови консерви и ще приготвя задушено. Той кимна и се отдалечи, за да заколи и да оскубе пилетата. Кери му беше благодарна, че го свърши вместо нея. Въпреки че подремнаха по време на пътуването, децата бяха прекалено изморени, за да ядат. Кери непрекъснато ги подканяше, защото знаеше, че през следващите дни едва ли ще е в състояние да им осигури топла храна. Най-накрая ги настаниха на сламениците в карусерията на камиона. Кери седеше до гаснещия огън и отпиваше от скъпоценното кафе, когато Линк се присъедини към нея и също си наля. Не сте се натъкнали на нищо подозрително, нали? Не. Всичко е спокойно. Това ми действа страшно зле на нервите. Бих искал да знам къде са. Кои? Ами другите, ухили се той. Кери видя широката му усмивка на светлината на огъня и извърна очи. Притесняваше се всеки път, когато се уловеше колко много я привлича той. Страшно ме изненада. С какво? С чудесното си отношение към децата. Благодаря ти. От тях ми мина главоболието и неразположението. Говоря ти сериозно. Оценявам усилията, които полагаш. През живота си съм вършил някои ужасни неща, но никога не съм бил лош с децата, отвърна напрегнато Линк. Отпи от кафето и протегна крака. Кери реши да не се хваща за думите му. Разкажи ми за децата, подкани Линк, след като дълго мълчаха. Да започнем с Мери. Не помни баща си. Екзекутира ли го, преди тя да се роди, понеже разпространявал пропагандни материали? Изпрати ли майка и в затвора? Предполага се, че тя също е мъртва. А майк? Кери ги беше прекръстила, за да свикнат с английските имена, които щяха да чуват в щатите. Разказа му и за момчето. Кара и Кармен са сестрите на куриера ни. Името му е Хуан. Ализа. Разкошна е, нали? Кери се усмихна. Един войник от бунтовниците изнасилил майка й, когато била само на 13 години. След раждането момичето се самоубило. Лиза поне не знае какво е да си имал родители и да ги загубиш. А той? Кери проследи погледа на Линк. Джо седеше в страни от тях и се взираше в тъмната джунгла. Джо, замислено промълви Кери. Толкова е тъжно. На колко години е? На 15. Невероятно умене, но трагедията от миналото е оставила незаличим отпечатък в душата му. Затова е такъв. Враждебен. Гневен. Необщителен. Влюбен е в теб. Какво?
Кери се вторачи в Линк, сякаш си беше загубил ума. Не ставай смешен. Та той е още дете. Което бързо е пораснало. Да е влюбен в мен. Не е възможно. Защо не? На 15 години момчетата вече имат. Предполагам, измърмори Кери, за да запълни неловката пауза. А ти имаше ли? Запита се какво я накара да му зададе въпроса. Съгълчето на окото си забеляза, че рязко вдигна глава и се взря в нея. Мислех, че само свещениците изповядват. Да, така е. Извинявай. Говорехме за Джо. Знаеш ли какво направи с роклята, в която беше облечена с нощи? Изгория в огъня, преди да го загаси. Кери се втренчи в него с невярващи очи, но Линк кимна мрачно. Видях го как я хвърли в пламъците и я наблюдава, докато се превърна в пепел. Но той я открадна и беше наясно за какво ще я използвам. Да, но тя стана причина и за моето присъствие тук. Ненавижда се, понеже е допринесъл за позора ти. Въобразяваш си. Не, той те пази. До сега не съм забелязала. Пък и в момента, така или иначе, не ни заплашва опасност. От какво ме пази? От мен. Светлината от огъня се отразяваше в очите му и те изглеждаха по-скоро златисти, отколкото кафяви. Беше си свалил горнището на униформата и сега носеше само зелена войнишка фланелка без рукави. Кожата му лъщеше като полирано дърво. Кери се почувства неудобно и извърна очи. Когато най-после Линк проговори, гласът му беше пресипнал. Защо не ми каза? Нямаше нищо за казване, искрено отвърна тя. Ще си позволя да не се съглася с теб, госпожице Бишоп. Лицето му беше напрегнато и гневно. Защо не ме спря, когато започнах да те целувам? Ако си спомняш, опитах се. Не беше много настойчива. Предпочетох да ме целунеш, вместо да ме убиеш. Знаеш много добре, че не съществуваше никаква опасност за живота ти. Само ако беше изрекла една дума, щях да те оставя на мира. Сутринта навярно да, но през нощта. Има разлика. Понеже беше пиян. Да. Линк разбра, че за нея пиянството му е неубедително оправдание. Какво трябваше да си помисля? Нападателно я попита той. Как според теб би следвало да реагира мъжът, предизвикан от една проститутка? Не ми е известно, хладно отвърна тя. Сега вече ти е известно. Роклята и съблазнителната усмивка бяха изкушение, на което не можех да не се поддам. И на всичко отгоре ме обвиняваш? Сестра Кери, добре ли си? Джо стоеше до огъня, стискаше юмруци и гледаше застрашително към Линк. Да, Джо, успокои го Кери. Върви да си лягаш. Чака ни тежък ден. На момчето не му се искаше да я остави сама с този непознат, но тръгна към камиона и се качи в кабината, където щяха да пренощуват с Линк. Кери и Линк се взираха в гаснещите въглени. Тишината бе не по-малко опасна от джунглата. Какво те накара да го сториш? Отчаяно се нуждаех от помощ. Нямам предвид това, че ме не е. Защо реши да се престориш на... О! Кери опря брадичка на свитите си колене. Обстоятелствата ме принудиха. Щеше страшно да се разяри, ако научеше истината. И сигурно щеше да избухне страхотен скандал, когато разбере, че го е излъгала. Но докато се доберат до щатите, щеше да продължи да поддържа версията, за да се пази от него. А ако трябваше да бъде честна, и от себе си. Понеже независимо от грубостта му, Кери го намираше за привлекателен и това я тревожеше. Линкълн О'Нийл спокойно би могъл да мине за един от най-харесваните мъже. Живееше екстравагантно, не се плашеше от опасностите и не се подчиняваше на общоприетите норми на поведение. Сигурно беше отличен любовник. Отнесе се арогантно с нея, ласките му бяха сурови, но наглостта му е очарова. Нито една жена не би устояла на предизвикателствата му. Беше дивак, нуждаещ се от опитомяване, нехрани майко, който просто трябваше да бъде вкаран в пътя. Колкото и да отричаше, истината бе, че този мъж внесе смут в сърцето й. И за да не извърши някоя глупост, беше длъжна да се прави на недостъпна. Линк нетърпеливо ровеше пепелта с пръчка. Във всяко негово движение се забелязваше обърканост. Смущението пролича и от гласа му, когато отново заговори. Все пак не разбирам, как тъй се реши на снощната постъпка. Бях отчаяна. Вече знаеш защо. Но се държеше убедително. Сторих го, защото беше необходимо. Почувства се поласкана и в същото време засрамена. Усети го,
че се втренчи в нея и не устоя да не вдигне очи. Дълго се гледаха през огъня. Спомниха си ласките, страстните целувки, споделени от двамата. Линк пръв извърна очи. Изражението на лицето му беше напрегнато. Може би си сбъркала с призванието си. Изигра ролята толкова добре, презрително заяви той. Но беше длъжна, нали? Трябваше да се увериш, че ще те последвам, затова ме привлече с няколко докосвания. Разреши ми да те вкуся. Престани. Докато обезумях от желание и съзнанието ми се замъгли. Да, така е. Кери се оплаши от новите нотки, прокраднали се в гласа му, и реши, че е време да сложи край на излиянията му. Скроих ти номер. Изстрадах непоносимите ти прегръдки. И ако се наложи, пак ще го направя, за да спася децата. Моля те тази нощ да ме споменеш в молитвите си, сестра Кери, изръмжа Линк. По дяволите, имам нужда от това. Бързо изсипа утайката от кафето в огъня. Въглените изсъскаха като змия. Между двамата се издигна облак дим. Четвърта глава. Появиха се изневиделица. Храстите от двете страни на шосето се разтвориха и изведнъж камионът беше заобиколен от партизани, които сякаш се спуснаха от дърветата. Линк натисна рязко спирачките. Те изскърцаха и колата се закова на тесния, покрит с чакъл път. Децата изпищяха от оплаха. Викът на Кери се сля с писъците им. Жената притисна силно Лиза до гърдите си. Когато прахта се слегна, всичко застина като на снимка. Никой не помръдна. Дори птиците усетиха опасността и се спотаиха в скривалищата си. Партизаните държаха автомати М-16 и карабин Юзи, насочени към камиона и към ужасените му пътници. Бяха млади хора с сурови лица. На някой още не им беше поникнала брада, но всички притежаваха неумолимите очи на мъже, готови да убиват или да бъдат убити. Под дрехите им личеше, че от дълго време живеят в джунглата. Голите им тела, лъснали под ослепителното слънце, бяха слаби, жилави и също толкова непреклонни, колкото и суровите им лица. Линк, който след Виетнам беше ходил навсякъде, където пламваше война, разпозна характерното диво изражение на хора, убивали дълго и свикнали с смъртта. Човешкият живот, дори техният собствен, беше без стойност. Разумът му подсказа да не се прави на герой. Той стисна здраво волана и се поизправи, за да могат да го виждат добре. Единственото предимство за малката им група бе, че не се числяха към армията на президента. Иначе камионът щеше да бъде незабавно разрушен, а пътниците – натъркалени в джунглата. Кери, извика Линк, не мърдай от мястото си. Опитай се да накараш децата да стоят мирно. Предай на партизаните, че ще отворя вратата на кабината и ще сляза. Кери преведе думите му на испански. От пръста на враждебни лица не дойде никакъв отговор. Линк прие мълчанието като израз на съгласие. Бавно свали лявата си ръка. Няколко от въоръжените мъже реагираха мигновено. Не, не. Изкрещя Кери. Обясни им бързо, че не бива да стрелят, понеже господин О'Нийл иска само ги уведоми какви са намеренията им. Линк отново свали ръката си и натисна дръжката на вратата. Предпазливо слезе на земята. Вдигна ръце и се отдалечи от камиона. Кери застина, когато един от партизаните се спусна напред и свали пистолета от колана му, сетне му заповяда на испански да хвърли мачетето. Макар че не разбираше добре езика, Линк схвана заплахата и се подчини. «Водим децата в един град близо до границата», изрече той с висок, ясен глас. «Там ще им осигурим храна и подслон. Сираци са. Не сме ви врагове. Позволете ни». Един от партизаните пристъпи напред и го зашлеви през устата с опакото на дланта си. Линк, който бе привикнал към уличния побой още от много малък, сви ръцете си в юмруци. Не успя обаче да отвърне на удар, понеже нападателят заби юмрук в корема му и той се свлече в пръхта. От устната му потече кръв. Кери скочи от камиона и се втурна към него. Не видя насочените към нея автомати и се обърна към партизанина. «Моля ви, господине, изслушайте ни. Предупредих те да не мърдаш от камиона». Линк се изправи и се подпря на коляно. «Върни се на мястото си. И да гледам, докато те пребият». Кери приметна през рамо плитката си и се взря в мъжа, който беше ударил Линк. От емблемата върху баретата му разбра, че е най-старшият сред бунтовниците в групата. «Това, което ви съобщи господин О'Нийл, е вярно. Трябва да откараме децата на по-сигурно място. Камионът, с който пътувате, принадлежи на президента». «Да, наистина». Кери се опита да запази самообладание.
Молеше се Илинг да не избухне. Откраднах го. Един от войниците изтегли грубо Джо от кабината и започна да я претърсва. Приближи се до шефа си и му показа горнището на униформата и шапката. Командирът ги тикна в ръцете на Кери, а в очите му се четеше обвинение. Офицерът ги беше зарязал в камиона, докато пиеше в кръчмата и се забавляваше с жените, обясни тя и думите и предизвикаха раздвижване сред партизаните. «Какво има?» попита Линг. Беше застанал до Кери. Не обърна внимание на кръвта, стекла се по бузата му, само с бавно движение взе да разтрива ребрата от лявата страна на гърдите си. Иска да знае защо се движим с камион на армията на президента и откъде сме взели униформата. Лиза се разплака. Още няколко деца хленчеха оплашено. Командирът започна да нервничи. Изстреля няколко заповеди. Един от хората му скочи в кабината и нареди на Джо да се прехвърли в карусерията. А сега какво? Попита Линг. Ще ни откарат в техния лагер, отвърна Кери. Кога ще ни пуснат? Не знам. Защо ще ни водят там? За да решат как да постъпят с нас. Смушкаха ги в гърбовете с автоматите, за да им дадат знак, че трябва да тръгнат. Кери успокои децата, че ще се видят скоро. Когато камионът мина покрай тях, сърцето й се сви при вида на оплашените им, размазани от сълзите лица. Командирът нареди на войника да кара по прекия път. Очевидно лагерът им беше наблизо. Бунтовниците се движеха безшумно. Нито едно листо не помръдваше, докато се провираха през храстите. Линк се опита да каже нещо на Кери, но веднага го предупредиха да млъкне. Заповедта беше издадена толкова заплашително, че той се подчини, макар и челюстта му да се схвана от гняв. Стигнаха до лагера точно когато камионът се появи от противоположната посока. Позволиха на Кери да отиде при децата, които тутък си накацаха по перилата на карусерията. Партизаните бутнаха Джо и Линк към камиона. Свалиха и отвориха чантите. Изследваха всяко едно от фотографските приспособления. «Кажи им да не ми пипат фотоапаратите», изкрещя Линк на Кери. «Господин О'Нил е професионален фотограф. Прави снимки и ги предлага на списанията». Любопитството не успя да надделее над подозрението за дебнеща опасност. Осенена от внезапно хрумване, Кери стрелна с очи Линк, който стоеше притиснат до камиона. Един от партизаните беше насочил към него дулото на автомата си. «Имаш ли полароид?» «Да. Понякога го използвам за моментални снимки или за да проверя дали светлината е достатъчна». «А филм?» Линк кимна. «Бихте ли желали господин О'Нил да ви снима?» Попита Кери партизанина, чието тъмни очи я опипваха най-безсрамно. «Ще ви направи групов портрет». Веднага разбра, че идеята им допадна. Партизаните взеха да се шегуват помежду си и да се закачат, като се мушкаха с автоматите си, сякаш бяха играчки. Командирът им ревна да млъкнат и веселбата спря. Всички застинаха. «Ще ми обясниш ли какво, по дяволите, става?» Попита напрегнато Линк, въпреки че се стараеше да овладее нервите си. «Може би ще успеем да си откупим свободата с няколко снимки», отвърна Кери и му обясни какво им е предложила. «Нищо не им пречи да ни избият, след като получат снимките». «Тогава ти измисли нещо», прошепна рязко жената. «Дори и да се измъкнем невредими, загубихме много време». Линк я погледна с неволно възхищение. При подобни обстоятелства много жени биха изпаднали в истерия. «Добре», рече той накрая. «Накарай обаче този грубиян да се махне от тук и предай на командира да им заповяда да се подредят». И се втренчи злобно в мъжа, който беше забил дулото на автомата в корема му. «Трябва да приготвя фотоапарата». Със свито сърце Кери преведе думите му. Долови, че командирът на бунтовниците съвсем не е въодушевен от предложението и вложи цялото си красноречие, за да го убеди. «Господин О'Нил е известен фоторепортер. Има много награди. Снимките ще се появят в списанията, за да научи светът колко смели са вашите хора». Мъжът дълго мълча, сетне изведнъж на лицето му цъфна одобрителна усмивка. Партизаните, които безмълвно очакваха нарежданията на шефа си, отново се разбъбриха. «Вземи си апарата», каза Кери на Линк. «Започни с полароида, за да могат веднага да видят снимките». С огромно удоволствие Линк отмести онзи, който го пазеше. Бутна го по-силно, отколкото бе нужно, и получи в замяна злобен поглед.
Наведе се към чантата с фотоапаратите и с гневни псовни започна да почиства от праха скъпите приспособления, които се търкаляха на земята. Докато зареждаше филма, си помисли, че снимките не само ще им спасят живота, но и ще му донесат пари. Кери даде знак на войниците да се подредят. Гордо изпъчени, те държаха автоматите пред гърдите си, същински рибари, изгарящи от желание да се похвалят с улова си. Готови са, съобщи Кери на Линк. Как са децата? Попита я той, докато гледаше във визора и даваше знак на партизаните да се приближат един до друг. Добре са. Джо се грижи за тях. Обясни на тия диваци, че не трябва да мърдат, докато преброиш до три. Кери им преведе и започна да отброява на испански. Затворът щракна и апаратът изхвърли снимката. Кери я пое от Линк и попита. Можеш ли да направиш още една? Да, кратко отвърна фотографът. Ще повторим същата процедура. След като излязоха няколко снимки, Кери ги занесе на командира. Партизаните се скупчиха около него. Когато образите се откроиха напълно, избухна смях. Бунтовниците започнаха да се шегуват. Явно бяха доволни. Докато си ги разменяха, Линк ги снима с Никона. Ако се бяха родили другаде, тези мъже щяха да притежават дипломи и да стискат бейсболни бухалки вместо автомати. Уловеният контраст между невинната радост, с която разглеждаха снимките, и окичените им с гранати колани щеше отново да демонстрира неповторимото изкуство на Линк О'Нил. Фотографиите му представляваха статии без думи. «Хайде да се възползваме от доброто им настроение и да изчезваме», прошепна Линк на Кери. «Ти ще преговаряш, понеже страшно те бива за това». Кери не знаеше дали да приеме думите му като комплимент или като обида, но се отказа да спори. Налагаше се да тръгнат колкото е възможно по-бързо. Всеки час беше от значение. Разполагаха само с още два дни, за да стигнат до границата, а с децата се пътуваше бавно. Макар Линк да бе опитен шофьор, не бяха изминали много голямо разстояние. Приближи предпазливо до групата. Привлече вниманието на командира, без да се натрапва. Сега може ли вече да си вървим? Войниците замълчаха. Взираха се в командира си, мъчеха се да отгаднат как ще реагира, какво решение ще вземе. А той очевидно ценеше мнението на хората си. Изискваше от тях да го уважават и не би си позволил да се изложи. Всичко това Кери бе доловила още при първите разменени думи и сега разчиташе, че е избрала правилен подход. Вие сте смели мъже. И едва ли ви доставя удоволствие да тероризирате малки деца? Хората на президента са страхливци, затова държат в подчинение жените и децата. Но не очаквам подобно нещо от вас. Нима ще избиете няколко беззащитни деца? Не вярвам, понеже се борите за свобода, за по-добър живот. Самите вие сте оставили децата, братята и сестрите си. Тези деца можеха да бъдат ваши. Помогнете ми. Дайте ми възможност да ги закарам на безопасно място, далеч от куршумите. Командирът се втренчи в децата. На Кери се стори, че за миг в непроницаемите му очи се появи състрадание или някакво подобно чувство. Но в следващия миг той насочи вниманието си към Линк и изражението на лицето му отново стана враждебно. Ти жена ли си му? Попита я той. Аз. Кери нерешително се озърна. Какво те пита? Поиска да знае Линк. Дали съм твоя жена? Кажи му истината. Защо? Ако си помисли. Ще те използва, за да ме пречупи. По дяволите, прави каквото ти казвам. Не, не съм му жена, промълви Кери. Мъжът се вторачи в нея. Изучаваше я хладно. После, за нейно най-голямо учудване, се ухили. Усмивката бавно плъзна по страшното му мургаво лице, а после прерасна в буен смях. Останалите бунтовници скоро се присъединиха. Смееха се на нещо, което само те знаеха и разбираха. Да, можеш да си вървиш, отвърна и на испански командирът. Кери сведе глава в знак на признателност и му благодари. Но преди това държа твоят мъж отново да ме снима. Той не ми е мъж. Лъжеш, тихо изрече бунтовникът. Не лъжа. Кери потрепери, когато видя победоносните пламъчета в очите му. Не, не ми е. Не ми е никакъв. Просто наех господин О'Нил да ми помогне за децата. Аха. Тогава не би имал нищо против да се снимам с теб. С мен. Кери срещна самодоволния му подигравателен поглед с удивление и страх. Да. Неколцина от партизаните изръмжаха одобрително и го поздравиха заради находчивостта с потупване по гърба. Какво става?
Лин бе сложил ръце на кръста и очакваше отговор от Кери. Той иска да се снима. Тогава се отдръпни. Но той настоява да се снима с мен. Кери се взря в лицето му, добило свирепото изражение на бунтовниците, скупчени зад нея. Кажи на това копеле да върви по дяволите. Признателна усмивка заигра на устните на Кери. Боеше се, че Линк може да реши да се възползва от снимката и с този звяр. Обърна се и гордо се върна при командира. Очите му, насочени към Линк, бяха пълни с омраза. Посегна към Кери, обхвана здраво талията и с ръка я придърпа към себе си. Пуснете ме. Изтръгна се от прегръдката му. Няколко автомата се вдигнаха, готови да стрелят, но Кери стоеше с високо вдигната брадичка. В очите й се четеше гордо презрение. Няма да се снимам с вас. Тогава мъжът ти ще умре, изсъска командирът. Не мисля. Вие не сте хладнокръвен убиец. Кери беше убедена по-скоро в противното, но реши, че може да рискува, като поласкае самолюбието му. Джо нареди на децата да не мърдат от местата си. После отиде при Линк. Командирът заповяда на двама от войниците си да ги пазят. Другите се разпръснаха, но автоматите им бяха все така насочени към фотографа и към момчето. Командирът се изсмя ехидно и понечи да прегърне Кери през раменете. Тя не помръдна. Свалете си ръцете от мен. Мъжът я придърпа още по-близо. Да върви по дяволите. Изръмжа зад нея Линк. Пусни я. Изкрещя той на командира. Защо толкова се инатиш? Попита бунтовникът с напевен глас. Лишаваш се от голямо удоволствие. Изведнъж Джо се втурна към Кери. Един войник го препъна, той полетя и се просна в пръхта. Бунтовниците се изкикотиха. Онзи, който го спъна, опря цевта на автомата в тила на момчето и му заповяда да не мърда. О, Боже! Промълви Кери. Кажи му, че си монахиня, подкания Линк. Та ти не четеш ли вестници? Да, тя имаше право. Никой вече не щадеше свещениците и монахините. Дори се случваше да ги екзекутират по най-жесток начин. Командирът хвана плитката на Кери и започна да я увива около месестия си юмрук. Кучи син! Линк отскочи напред. Усети удар от приклад в корема си. Падна и изпъшка от болка, но успя да се вдигне на крака, готов да се бие. Линк, не дай! Изкрещя Кери. Командирът измъкна пистолета от колана си и се прицели в Линк. Не, моля ви. Кери го хвана за ръката. Мъж ли ти е? Жената се взря в очите му с цвят на обсидиан. Знаеше, че бунтовникът се опитва да ги сплаши и да ги унижи. Да, мъж ми е. Моля ви, не го убивайте. Повтаряше настойчиво думите. Най-накрая ръката, която стискаше пистолета, се отпусна. Мъжът издаде бързо и рязко нарежданията си. Кери изтича до Линк, за да му помогне да се изправи. Хайде, той каза, че можем да си вървим. Линк трепна. Държеше се за корема и се взираше свирепо към командира. Изгаряше от желание да размаже арогантното му лице. Ако не бяха Кери и децата, щеше да го направи, дори това да струва живота му. Но жената го дърпаше за рукава и го молеше да влезе в камиона. С огромно усилие се подчини на разума и затвори очи пред предизвикателството, което се четеше в очите на партизанина. Събра фотоапаратите и филмите, докато Кери помагаше на децата да се качат в карусерията. Жената бутна безцеремонно войника, който бе насочил автомата си към Джо, и вдигна момчето на крака. Хайде, Джо, иди при господин О'Нил. Тръгваме. Качи се отзад в камиона и прегърна по-малките деца. Искам си пистолета и мачетето, рече Линк. Кери попита командира дали ще му ги върне. Предай на мъжа си да влезе в кабината и да затвори вратата. Кери преведе и Линк неохотно се подчини. Партизанинът сложи мачетето до краката на Кери и заяви. Не съм чак такъв глупак, че да му дам пистолета. Кери отново преведе думите му. Гневно стиснал зъби, Линк запали двигателя. Отдалечиха се от лагера на партизаните по лъкатушещата пътека в джунглата. Скоро стигнаха до пътя. Внезапно камионът спря. Знам, че ще се задушите, рече Линк, но трябва да опънем брезента. Не желая повече да поемам каквито и да било рискове. Помогна и да покрия децата, изгледа я изпитателно и попита, причини ли ти болка? Нищо ми няма, отвърна грубо тя и наведе глава, за да избегне проницателните му очи. Линк метна брезента отгоре. След миг Кери чу, че вратата на кабината се затвори. Камионът потегли. Какво мислиш? Тихо попита Кери. Като че ли е изоставена?
От няколко минути наблюдаваха къщата в плантацията с захарна тръстика, която граничеше с дивата джунгла. Не се чуваше нищо. Би било чудесно, ако можехме да прекараме нощта на закрито. Линк случайно бе зърнал покрива на къщата. Когато спря камиона и отмахна брезента, скупчените тела му заприличаха на повехнал букет цветя. Някои от децата бяха заспали върху Кери, отпуснали тежестта си върху крехкото и тяло. Тя обаче не се оплака. Търпението й сякаш беше неизчерпаемо. Но в очите й вече се забелязваха следи от умора. Не слизайте. Двамата Джо ще идем да разузнаем. Върнаха се след десетина минути. Изглежда изоставена от дълго време. Какво предпочиташ, да ви откарам до там с камиона или да повървите? Стига сме се возили за днес. Ще отидем пеша. Преминаха през двора на имението, което сигурно някога бе представлявало красива гледка, ала сега, както и всичко в тази страна, беше белязано от войната. По бялата мазилка на къщата се забелязваха дръскотини и дупки от куршуми. Лианите бяха образували свод и задушили растенията под широката веранда. Повечето прозорци бяха изпочупени. Предната врата липсваше. Но в огромните стаи не проникваха безмилостните лъчи на слънцето. Кери и децата се почувстваха прекрасно сред прохладата, след като едва не се задушиха под брезента в камиона. Кухнята беше без електричество и газ. Линк не разреши да запалят огън. Вечеряха студен боб под запасите от консерви. За щастие, макар и тръбите да бяха ръждясали, по тях течеше студена вода. Кери изми лицата и ръцете на децата и ги настани на сламениците в една от добре проветрените стаи. Застанал на пост пред един от широките предни прозорци, Линк я наблюдаваше с колко търпение успокоява децата. Изслушваше дългите им молитви и им разказваше за великолепните неща, които ги очакват в щатите. Луната се беше издигнала над върховете на дърветата. Преди да се погрижи за децата, Кери бе разплела косата си и понеже нямаше гребен, я среса с пръсти. И ето че сега тя блестеше като черна коприна на раменете и докато минаваше по край сламениците, сребристите лъчи на луната се отразяваха във всеки кичур. Младата жена вдигна Лиза на ръце, целуна я по върха на тъмната лъскава главичка. После започна да я люлее и да й пее приспивна песен. Линк купнееше да запали цигара, поне с нещо да си отвлече вниманието. Дори и когато не я гледаше, долавяше всяко нейно движение. Проклинаше се, понеже усещаше да го разяжда ревност, че малките се радват на нейната нежност. И заслужаваше да бъде проклет, защото дори и в този миг изгаряше от желание да усети близостта й. Нямаше търпение да я докосне, но не както преди. Не да я принуди да понася миловките му, а да я дари с тях. Не да я унижава и да я кара да плаче, да стои безмълвна и отвратена. Купнееше да отвръща на целувките му, да стене от удоволствие. Сам не разбираше какво става с него. Мислите му в никакъв случай не бяха по-чисти от намеренията на онзи дивак в джунглата. Презираше се, но не успяваше да прогони виденията, обсебили съзнанието му. Може би причината бе, че твърде дълго не се беше любил. Но не му се случваше за първи път и все пак никога не бе изпадал в подобно състояние. Преди не изпитваше страст към конкретна жена, а към противоположния пол като цяло. Сега бе неспособен да се съсредоточи върху нещо друго, освен върху болезнения купнеж, който го спохождаше най-неочаквано и в най-невероятни моменти. Например, когато Кери му поднесе вода с шепите си, преди самата тя да е пила, сякаш му предлагаше да се сдобрят и му благодареше безмълвно с дълбоките си сини очи. Тързаеше се, а нямаше на кого да излее гнева си. Дори безмълвните ругатни не помагаха. Не намираше отдушник за трескавото желание, сковало тялото му. Единствената му жертва беше жената, накарала го да действа и да се чувства като глупак. Заспаха, прошепна Кери, когато се приближи до прозореца. Линк седеше на перваза, повдигнал едното си коляно, за да облегчи напрежението и болките в гърба си. Кери сякаш не забелязваше лошото му настроение. Не обръщаше внимание на нищо, освен на невероятната красота на нощта. Пое си дълбоко дъх, без да си дава сметка колко е съблазнителна в тази поза, а мъжът не можеше да откъсне очи от нея, за да спаси душата си. Защо не му обясни веднага, че си монахиня? Не мислех, че това ще помогне, отвърна тя и го погледна, изненадана от неочаквания въпрос. Можеше да опиташ. Боях се да не се нахвърли върху някое от момичетата. По време на война се случваха отвратителни неща. Мъжете се превръщаха в зверове.
Линк не беше в състояние да оспори логичните доводи на Кери. Но дяволът в него го караше да я нарани, да я принуди да страда като него. Не те разбирам. Правиш се на светица, но изпитваш удоволствие, когато усетиш, че владяваш мъжете. Длъжен съм да открия истината. Той се пусна от перваза на прозореца и се надвеси над нея. Такива ли са номерата на монахините? Това част от възпитанието ви ли е? Само да флиртувате? Да давате обещания, но никога да не ги спазвате? Ти не се чуваш какво говориш. Без да искам, се превърнах в залог между теб и онази маймуна в глупавата ви борба кой ще надделее. Застанах на негова страна и очевидно спечелих уважението му. После го помолих да ти подари живота. В думите й отново имаше логика и това още повече го вбеси. Не желая повече услуги от теб, разбрали? Или толкова беше погълната от оказаното ти внимание, че не си го възприела като услуга? Понесох закачките на този грубиянин, понеже нямах изход. Както и в случая с теб. И двата пъти се жертва заради децата, тъй ли? Усмихна се презрително Линк. Да. Голяма смехория. Не съм изненадана, че не разбираш. Винаги си мислил само за себе си. Не си обичал други го, освен Линкълн О'Нийл. Той я сграбчи и я завъртя към себе си. Джо моментално се появи в тъмнината. Воднистите му очи блестяха на лунната светлина. Линк изруга, пусна Кери и се обърна. Ядосваше се повече на себе си, отколкото на Кери или на Джо. Просто не можеше да се познае, та той се държеше като луд. Ще се поразходя. Вие не мърдайте от тук. Тръгна, като размаха мачетето, сякаш с удоволствие би съсякал нещо. Кери наблюдаваше как дългата му сянка се сля с дърветата в отдалечения край на двора. Джо тревожно прошепна името й. Тя сложи ръка на рамото му и му се усмихна вяло, опитвайки се да го успокои. Не се притеснявай за мен, Джо. Нито пък за господин О'Нийл. Той просто е изнервен. Не успя да убеди момчето, нито пък себе си. За нея си оставаше загадка защо Линк е толкова гневен. Защо разговорите им винаги завършваха с викове. Нанасяха си отвратителни обиди като капризни деца. Ужасяващата случка с бунтовниците би трябвало да ги сближи, да ги свържи по-силно, вместо да ги настрои един срещу друг. Всъщност, всеки спаси живота на другия, а отстрани изглеждаха като врагове. Кери си даваше сметка колко са противоречиви чувствата и към Линк. Нуждаеше се от време, за да ги осмисли. И аз ще се поразходя, Джо. Но той заповяда да стоим тук. Знам, но ми е необходимо да глътна малко въздух. Няма да ходя надалеч. Наглеждай децата вместо мен. Джо не можеше да й откаже. Кери осъзнаваше, че се възползва от предаността му, като го задължи да пази спящите деца. Мина през тъмните стаи на къщата и се измъкна през задната веранда, за да избегне срещата с Линк. Камъните на терасата бяха изпочупени и в пукнатините растеше трева. Кери се питаше колко ли приеми са се състояли тук. Какво ли се бе случило с хората, живели в къщата? Очевидно са били богати. Дали са експлоатирали земята и работниците, както пишеше по плакатите? Кери се чудеше дали се е срещала с собствениците на този дом. Дали не и ги бяха представили в някоя елегантна гостна, облечени в модни дрехи, похапващи лакомства? Пропъди тя гостните мисли и тръгна по обраслата с плевели пътека. Мина през разкошната градина. Сепна я шум от течаща вода. Едва не нагази в потока. Същинска сребърна лента. Искреше и бълбукаше като шампанско на лунната светлина. Поколеба се за миг, а после седна на скалистия бряг и развърза обувките си. Нагази до колене в хладката пенлива вода. Почувства се великолепно. С неохота се върна на скалите и съблече панталона си. Когато отново влезе в потока, беше само пориза и бикини. Гмурна се под водата, която обля изгорялата от слънцето кожа, солена и смъдяща от засъхналата пот. Шумящият поток отпусна мускулите й. Накрая тя потопи глава, за да измие прашната си коса. Банята щеше да бъде божествена, ако не си беше спомнила думите на Линк. Как можа да му мине през ума, че се е зарадвала на вниманието, което й оказа бунтовникът? Странно, докосването на войника й бе противно, за разлика от ласките на Линк. И ако той отново я целунеше. Не успя да довърши мисълта си. Нечия ръка я хвана точно под гърдите и я изтегли от потока. Преди да успее да извика, дланта запуши устата й. Пета глава. Кери се бореше като дива котка. Захапа ръката му и мъжът изстена от болка.
но когато се опита да се освободи, за да извика, устните й бързо бяха притиснати, а писъците – заглушени. Тя риташе, извиваше се и се гърчеше, дереше и забиваше ногти, ала нападателят беше по-силен от нея. Ръцете му приличаха на мендиме, готово да счупи ребрата й. За Бога, млъкни и спри. Краката на Кери омекнаха. Нападателят и Белинг. Ядоса се, че я изплаши, но изпитваше и благодарност. В крайна сметка той, а не партизанинът я влачеше навътре в джунглата, далеч от къщата. Едва различаваше думите, прошепнати в ухото й. Изведнъж осъзна, че долавя и други звуци, които досега не бе забелязала, застрашително отчетливи и познати. Груб смях на мъже. Мелодичен испански говор, изпъстрен с вулгарни ругатни. Подрънкване на метални съдове за храна и на оръжие. Някъде наблизо войници си устройваха лагер. Постепенно Линк я пусна. Кои са те? Почти беззвучно произнесе тя с безчувствени и стръпнали устни. Не изчаках да ги попитам. Къде са? На поляната пред къщата. Очите й тревожно се разшириха. Обърна се, готова да хукне през храстите. Линк протегна ръка, хвана я за мократа риза и я дръпна назад. Пусни ме. Луда ли си? Децата. Те са в безопасност. Докато шепнеха напрегнато, той я влачеше през гъстия шубрак. Ето тук, побутна я леко, като отмести тежката кадифена завеса от лиани. Ами децата. Обясних ти, че са в безопасност. Когато разбра, че се кани да спори, Линк я тласна надолу. Краката й се огънаха и тя се строполи на меката земя. Преди да успее да се изправи, той я бутна по рамото. Изтърколи се в покритата с листа дупка. Линк я последва и спусна естествената завеса. Прилепи тяло до нейното, за да заемат възможно най-малко място в тясното скривалище. Ще лежиш и няма да мърдаш, промълви в ухото й. Не издавай никакъв звук. Кери понечи да се възпротиви, но той я стисна силно. Осъзна, че движението му е неволно, понеже чу звуците секунди след него. Някой си пробиваше път през джунглата и мърмореше на развален испански. Много скоро приближи на опасно разстояние до тях. Разсече с мачетето си растенията, които ги криеха в тъмнината. Кери затаи дъх. Линк, чието дишане тя усещаше във врата си, стори същото. Войникът ги отмина, но те продължаваха да стоят на штрек и да се вслушват в стъпките му. Както очакваха, той се върна обратно и спря на по-малко от крачка от скривалището им. Прибра мачетето в кожения калъф, а после драсна клечка кибрид. До ноздрите им стигна острата миризма на марихуана. Линк притисна лице към врата на Кери. Продължиха да лежат неподвижни и безмълвни. Кери си мислеше колко много неща биха могли да ги издадат. Неволно покашляне. Внезапно движение, ако съзрат някоя змия. Тя потрепери, но не толкова от допира на мократа риза, залепнала за тялото й, а от ужас. Какво ще стане, ако ги открият? Ами децата? Наистина ли бяха в безопасност, или Линк я излъга, за да я накара да се скрият? Не. Той не би го направил. Всъщност не можеше да бъде сигурна. Веднъж и спомена, че поставя себе си над всички. За щастие войникът не остана дълго. Очевидно не довърши цигарата. Чуха шумоленето на дрехите, докато прибираше фаса, а после тихото ритмично подрънкваме на манерката, която се удряше в бедрото му. Линк изчака цели 5 минути, преди да пусне Кери и да вдигне глава. Какво плещеше? Попиташе пнешком, след като прецени, че е безопасно да разговарят. Оплакваше се, че сержантът го е пратил на разузнаване. Нещо за нас. Не. Слава Богу. Предполагам, не знаят, че сме тук. Как си? Добре съм, отвърна Кери, макар че бе оплашена до смърт. А децата? Мисля, че при тях всичко е наред. Какво значи мисля? Говори по-тихо. И се успокой най-сетне. Погрижих се да се скрият, преди да тръгна да те търся. Кълна ти се, добави той, засегнат от недоверието й. Кери се засрами, че се бе усъмнила. Линкон Ил беше негодник, но не би жертвал децата, за да спаси собствената си кожа. Какво стана? Когато за последен път обикалях имението, чух камионите да се приближават. Реших, че също като нас са си наумили да използват празната къща. Дотичах обратно, видях, че те няма, и заведох децата в мазето под кухнята. Не подозирах, че съществува такова мазе. Надявам се, че и войниците не са го открили. Оставих Джо да ги пази. Заплаших го, че ще го кастрирам с мачетето, ако излезе оттам, преди да се върна.
Трудно го убедих, защото си бе наумил да тръгне да те търси. Не трябваше да напускам къщата. Малко е късно за разкаяния, госпожице Бишоп. Кери премълчаха пливия отговор. Най-голямата и грижа сега бяха децата. Малките оплашиха ли се? Да, но аз се умях да ги успокоя, като обърнах всичко на игра. Разполагат с вода. Обещах да ги почерпя, ако не вдигат шум. Казах им да заспиват. Уверих ги, че когато се събудят, ти ще бъдеш при тях. Смяташ ли, че са те разбрали? Моля се на Бога да е така. Когато се умори да спори с мен, Джо се съгласи да им превежда. И добави смутено, дяволски се бях притеснил, че ще се наложи да обяснявам на тия главорези защо деветте деца са в мазето. Дали не са същите, които срещнахме днес? Ужасено попита Кери. Не знам. Които и да са, едва ли ще са по-състрадателни. Реших, че е по-добре да стоя настрана. Правилно. А къде е камионът? Скрих го, след като го разтоварихме. Кери лежеше неподвижно и се опитваше да не мисли за тялото, притиснато до нейното. Усещаше изгаряща топлина през мократа блуза, прилепнала до кожата й. Поръчах ти да не напускаш къщата, сърдито отбеляза Линк. Нали обеща да ме слушаш? Нуждаех се от малко въздух, сопна му се тя. Укорът му без съмнение бе напълно основателен и това засегна гордостта й. Истинско безразсъдство бе да излезе навън, и то през нощта. Ако нещо лошо сполетеше децата, вината щеше да бъде нейна. Щеше хубавичко да се нагълташ с въздух, ако те бяха надупчили. За малко да те убият, както и всички нас. Надявам се, че поне банята ти е харесала. Да, макар че продължи кратко. Изведнъж Кери застина. Линк, аз оставих дрехите си. Скрих ги зад едно бананово дърво. Дано не ги намерят. Защо не ги взе със себе си? Имам само две ръце. Не можех да нося дрехите ти и в същото време да те измъкна от потока, без да допусна да се разкрещиш. Ако войниците те бяха открили преди мен, щяха да те разсъблекат. Повярвай ми, колкото и лошо да е мнението ти за мен, уважавам непоръчността ти много повече от тях. Кери съжали, че спомена голотата си. След като непосредствената опасност бе отминала, не можеше да не мисли за оскъдното си облекло и за принудителната близост с този непредсказуем човек. Колко ли дълго щяха да останат така, притиснати един към друг, без да се движат, нито пък да разговарят нормално? Не биваше да отслабват бдителността си. В момента джунглата бе единственото убежище за тях. Би било рисковано да търсят друго. Кери вече беше започнала да осъзнава колко неудобно щяха да се чувстват през следващите няколко часа. И двамата бяха премръзнали, с схванати от неудобната поза мускули. Близостта на Линк все повече я смущаваше, сигурността, която обещаваше силното му тяло, я привличаше. И не само заради топлината, която излъчваше. Ястието, което готвят, мирише приятно, отбеляза тя, за да отклони вниманието си от Линк. Не мисли за него. Сигурно е иглана или нещо още по-гадно, каза той, за да пропъди пристъпите на глада. Престани. Измърмори Кери и леко размърда крака. Непрекъснато си представям как по тялото ми лазят гадинки. Не мърдай. Дори при най-леко движение близостта й възпламеняваше кръвта му. Нужно бе огромно усилие, за да се овладее, да не злоупотреби ста и трудно спечеленото й доверие. Мускулите ми се схванаха, Линк. Студено ли ти е? Малко, призна тя. През деня в джунглата беше като в сауна, влажно и душно. Сега обаче те лежаха на мокра земя. През гъстите шубраци тук почти не проникваше слънчева светлина и под лианите бе необичайно хладно. Кери усети, че зъбите и тракат от студ. Махни тази мокра риза, нареди Линк. Мъчителните секунди сякаш се точеха едва-едва. Двамата стояха напрегнати и неподвижни, както в мига, в който войникът мина покрай тях. Не ми е чак толкова студено, плахо се обади Кери. Ще ти дам моята риза. Линк въздъхна раздразнено. Можеш да се увиеш с нея. Добре, съгласи се неохотно Кери. Как ще го направим? Първо ме пусни. Линк пъхна ръка между гърба и гърдите си и разкопча ризата си. Много внимателно, за да не раздвижи листака, се повдигна почти до седнало положение и измъкна раменете и ръцете си. Едва дишаше от усилието, което положи. Готов съм, каза той. Сега е твой ред. Кери бе признателна на тъмнината, която скриваше голотата им.
но в същото време тя придаваше интимност на неловката ситуация. Прехапа устни и затвори очи, за да не позволи на смелостта да я напусне, преди да е посегнала към копчетата на ризата си. Това беше лесно. Трудността възникна, когато се помъчи да отдели мократа материя, залепнала за кожата й. Отдръпни се колкото е възможно по-далеч от мен. Долови пресипналостта в гласа му, но реши, че е от предпазливост. Не се осмеляваше да мисли за друга причина. Повдигна се бавно и се подпря на лакът. Размърда последователно рамене, за да се освободи от мократа риза. Дай да ти помогна. Топлата длан на Линк отмахваше дрехата сантиметър по сантиметър. Когато стигна до лакътя, се наложи да дръпне по-силно. Кокълчетата на ръката му неволно допряха гърдата й. Двамата се вцепениха. Извинявай, наруши мълчанието той. Кери не му отговори. От притеснението в гърлото й бе заседнала бучка, която й пречеше да изрече дори една дума. Линк изтегли ръкава до край. Позата, която заемаше, и напрежението бяха стегнали болезнено мускулите на Кери. Най-сетне тя се отпусна уморено и въздъхна с признателност. Ще се справиш ли с останалото? Попита той. Да. Изтърколи се назад и се приближи до него, докато изтегляше ръкава от ръката, на която до тогава се бе подпирала. Щом съблече ризата, отново се премести напред, като се надяваше, че през този кратък момент той не е усетил колко уязвими усеща гърдите си. Беше много тъмно и Кери се съмняваше дали Линк въобще я вижда. Но и двамата остро усещаха какво напрежение създава голотата им. Когато Линк метна ризата върху нея, Кери я сграбчи и се зави. Завършекът на сложната операция и донесе облегчение, ала криеше и опасност. Усети как тялото й се затопля, но в същото време вдъхна опияняващата миризма на мъжкото тяло. В дрехата му се чувстваше така, сякаш бе в прегръдките му. По-добре ли е? Кери кимна в отговор. Косата й бе натежала от водата. Тя понечи да я вдигне нагоре, но сега пък шията и раменете й се оголиха. Все още трепериш, рече Линк и я притегли към себе си. Кери затвори очи, но не успя да прогони мисълта за ръцете, които я обгръщаха. Сутринта, докато се миеше, беше го наблюдавала, неспособна да отвърне очи. И ето че сега тези мускули, слаби, но жилави, си спъкнали вени се притискаха към гърба й. Свиваха се и се отпускаха, сякаш следваха ритъма на изопнатите й нерви. На слънцето косата му бе осеяна с ръждиво кафяви кичури, а косъмчетата по тялото му имаха червен и каво-златист оттенък. Раменете му сигурно бяха осеяни с лунички, също както скулите. Краката ти навярно са измръзнали. Линк не изчака да му отговори. Не се страхувай, позволи ми да те стопля. Кери едва не се разсмя. Не се страхувай. Ама че смешно прозвуча. Все едно чуваше за болекаря ти да я успокоява. Ще изпитате лека болка, но не се плашете. Нима бе възможно да пропъди страха, неистовото вълнение, което цяла я разтърсваше. Грубият плат на панталона приятно ожули нежната й кожа. А на теб не ти ли е студено? Попита тя с тъпичък глас. Не, аз съм почти облечен, а ти нямаш нищо, освен. Спри до тук, О'Нил. Не го казвай. По-добре да си остане неизречено. По-безопасно би било да насочат разговора към нещо друго, книги, филми, политика, вместо непрестанно да споменават облеклото си или по-скоро липсата му. Нося манерката. Пие ли ти се вода? Не, едва чуто отвърна тя. Не смееше да се движи. Умът и непрекъснато се връщаше към момента, когато се опитваше да свали пистолета му. Колко ли щеше да продължи нощта? Ами ако войниците не си тръгнеха на зазоряване, сърцето й едва ли би издържало. За да разсеят напрежението, трябваше поне да разговарят. Разкажи ми за себе си, Линк. За Бога, Кери не биваше да иска от него подобно нещо. Ако бе достатъчно разумна, не би желала да научи, че я усеща с всеки нерв на тялото си, купнеещо да я обладае. Линк бе изтичал до къщата минути преди военните камиони. Връхлетя в огромната всекидневна, заповядвайки и да вдигне децата и сламениците и да ги премести в мазето. Онемя, когато Джо му обясни, че Кери е излязла навън. Прокле вироглавата жена, навлязла сам-сама в пълната с партизани джунгла, но въпреки яда си заговори успокоително на децата. Вкара ги в тъмното и мръсно мазе. Представяше си какъв страх ги обзема, но зловещото помещение поне им осигуряваше идеално скривалище. Затвори капака и придърпа върху него някакъв шкаф.
Единствено страхът за живота и го накара да потисне гнева и да се втурне в тъмнината да я търси. Спомни си за потока, който видя, докато обикаляше имението. Освежаващата вода го бе изкушила да се гмурне. Интуитивно тръгна по препречената с лиани пътека, която водеше към него. Яростта се примеси с облегчение, когато откри Кери, газеща из плитчината. Бързо скри дрехите и в гъстелока и я измъкна от потока. В съзнанието му нахлуха еротични картини. Никой мъж не би се въздържал да докосне това приказно красиво тяло. Виденията и сега не напускаха мисълта му. Тя лежеше, загърната в ризата му, а той изгаряше от желание да я притисне до болка. Господи, беше истинска агония да се съпротивлява на изгарящата го страст. Наложи си всичката самодисциплина, на която беше способен, за да не изстене на глас. Опита се да забрави огрялата от лунната светлина коса, очите, които от сребристите лъчи ставаха дълбоки и загадъчни като сапфири. Споменът за вкуса на устните и не го напускаше. За грешника още една порочна мисъл едва ли би била от значение, но той щеше да се озове в ада преди края на нощта, ако продължаваше да се измъчва по този начин. Нуждаеха се от нещо, което да отвлече вниманието им. Какво искаш да знаеш за мен? Гласът му прозвуча пресипнало. Къде си израснал? В Сейнт Луис. Кварталът май не е бил особено изискан. Инстинктивно се досети тя. Бедна ти е фантазията, госпожице, засмя се той. Родителите ти. И двамата вече са покойници. Старият ме отгледа. Майка ми почина, когато бях малък. Имаш ли братя и сестри? Слава Богу, не. Защо слава Богу? Защото и сам не ми беше лесно. Баща ми работеше в пивоварната. Прибираше се късно. Мразеше да се занимава с мен, след като мама почина. Беше цапнат в устата, твърдоглав пияница. Амбициите му се простираха само до там, че да плаща найма и да разполага с достатъчно пари за уиски. Последното нещо, което искаше, бе да се грижи за дете. Напуснах дома веднага, щом реших, че съм достатъчно голям и мога сам да се справям. Видях се с баща ми само два пъти, после той умря. Какво се случи с него? Една нощ, както си пиел с приятели, получил инфаркт и умрял на място. Погребали го до майка ми. Тогава бях в Азия. Писаха ми за подробностите. Кери не знаеше какво да каже. Сред познатите и нямаше човек с подобен произход. Кога се залови с фотографията? В гимназията. Бягах от час, не си спомням по кой предмет беше. Заставиха ме да посещавам курса по журналистика, чието членове издаваха училищния вестник. За наказание ми дадоха фотоапарат и ме накараха да правя снимки. Резултатът бе неочакван, в края на годината вече страшно се бях запалил. А в кой колеж си учил? Колеж. Смехът му прозвуча презрително. Камбоджа, Виетнам, Африка, Близкия изток. Получих образованието си на Голанските възвишения, в Бейрут, Белфаст и в лагерите за бежанци в Биафра и Етиопия. Ясно ми е. Съмнявам се, тъжно отбеляза той. Кери не схващаше дали негодуванието му е насочено срещу нея, срещу безразличния му баща, срещу липсата на образование или срещу всички тези неща, взети заедно. Но сметна за по-разумно да премълчи. А ти? Внезапно попита Линк. Какво беше твоето детство? Прекрасно. Кери се усмихна. Спомни си онези безоблачни дни, преди да се разрази скандалът и да я връхлети кошмарът. И моите родители вече са мъртви. Но когато бях малка, имах и майка, и баща. Сигурно си ходила в частно училище. Да, призна си тя. Нека да отгатна. Носила си престилки в морско синьо и бели колосани блузи. Прибирали са косата ти на стегнати плитки, от които са ти се насълзявали очите. Всяка сутрин са ти обували бели чорапи и черни лачени обувки. Лицето и ръцете ти никога не са били мръсни. Невероятно точно, Кери се изсмя тихо. А заедно с латинския и хуманитарните науки си освоила и светските маниери. Тя кимна. Спомни си за приемите, на които седеше с родителите си и слушаше отекчителните разговори, съвсем неподходящи за едно момиче, влюбено в Ролинг Стоунс. Не се затрудняваше коя вилица да използва и винаги благодареше любезно на домакините за приятно прекарената вечер. Линк бе расъл с ключ на врата, а тя притежаваше хартия за писма с монограм. Работата на баща ми беше свързана с пътуване. Може би двамата с теб понякога сме били на едно и също място.
Миличка, ти дори не си чувала за някой от местата, където съм бил аз. Линк отново се изсмя подигравателно. Не съм чак толкова наивна. Не виждаше лицето му, но можеше да си представи ироничната усмивка. След като знаеше какъв е произходът му, вече разбираше защо се подиграва на спокойния живот и на липсата и на опит. Двамата неусетно потънаха в мълчание. И като по чудо скоро заспаха. Кери се събуди изведнъж. Всичките й мускули бяха изтръпнали от напрежение. Какво става? Ше-ше-те. Линк сложи пръст на устните й. Просто вали дъжд. Огромните капки падаха тежко около тях и се разплискваха шумно, сякаш убежището им бе подложено на обстрел. О, Боже! Изхлипа Кери и отпусна брадичка на гърдите си. Големите листа до някъде ги предпазваха от пороя, но тук там водата се процеждаше, капеше по голата и кожа и я изстудяваше. Кери имаше чувството, че цялото и тяло е схванато. Купнееше да изпъне крака, за да облегчи болката. Не мога да остана повече тук. Трябва да изляза. Не. Остро възрази Линк. Само за миг. Ще се намокриш. После ще ти бъде още по-неприятно. Защо не се промъкнем в къщата? Попита тя с надежда в гласа. Изключено е. Едва ли някой пази. Ще влезем през кухнята и ще отидем при децата. Те навярно спят. А и Джой при тях. Никой няма да ни види. Рисковано е. Войниците положително са поставили постове. Повече не издържам. Не желая да ме застрелят. А и ти едва ли си готова отново да се изложиш на грубиянските им шеги? Излишно е да бързаме. Ще тръгнем, когато аз реша. От оглушителния шум Кери усети как я обхваща клаустрофобия. Още дълго ли ще останем тук? Попита тя. Не знам. Докато се разсъмне. Надявам се. Колко е часът? Мисля, че е около 4. Не мога вече да търпя, Линк. Беше и неприятно, че гласът ти трепери, но не успя да се овладее. Повярвай ми. Длъжна си. Не съм в състояние. Моля те, нека се изправя. Не. Умолявам те. Казах не, Кери. Само за минута. Трябва. Обърни се. Какво? Обърни се с лице към мен. Смяната на позата ще ти помогне да се поотпуснеш. Мускулите й неудържимо се нуждаеха от движение. Тя се завъртя първо на гръб, а после към Линк. Сложи ръце на гърдите му и зарови лице в вдлъбнатината под рамото. Позволи си да се наслади на топлината и сигурността на тялото му, докато дъждът понамалее. Не разбра колко време стояха така, безкрайни часове или просто няколко минути. Накрая осъзна, че дъждът е спрял и тишината е също толкова шумна, както и пороят. Размърда се, за да се отдалечи от Линк, но нямаше място. Извинявай, прошепна тя. Няма нищо. Обземе паника. Предполагам, че е клаустрофобия. Стресна се на сън. Студено ти е, гладна си, чувстваш се неудобно. Аз също. Но за сега не можем да направим нищо. Гласът му звучеше странно. Не беше нужно да го пита защо. Дъхът му пареше лицето й, пръстите му приятно се ровеха в косата й, от местата, където телата им се допираха, се излъчваше топлина. Всички тези усещания я караха да потръпва. Защо си се нагърбила с това, Кери? Кое? Посветила си се на нещо, което не е по силите ти. О, това ли било? Тя се засрами от лъжата си. Като се изключат ожесточените им разправи, откакто я сбърка с монахиня, той се отнасяше твърде почтително към нея. Благородството му изискваше да знае истината. Или поне отчасти. И все пак тя не бе готова да му разкрие истината. Защо твърдиш, че не е подходящо за мен? В главата на Линк се бореха противоречиви мисли. Кери му се струваше по-съблазнителна от всяка жена, която беше държал в прегръдките си. Не му се удаваше да си представи тази млада, изключително красива жена като монахиня. Приятният допир на тялото й, начинът, по който на няколко пъти бе посрещала целувките му, някак отхвърляха мисълта за онези същества в черни одежди, потърсили уединение в килиите на някой манастир. Познаваше добре хората в бедните квартали, където царяха пороците и престъпността, и почти винаги първите му впечатления бяха верни. И в този случай бе готов да се закълне, че е прав. Не ми приличаш на монахините, които съм виждал. Монахините по нищо не се отличават от останалите жени. А дали носят бикини? Аз. Кери се изчерви.
Харесвам луксозното бельо. Подобно увлечение не е грях. Нали съм жена? Линк не се нуждаеше от това напомняне. Тя наистина бе жена. Усещаше го с всяка фибра на тялото си. Не ми приличаш на светица. Кери се вцепени от обидата, но той я притисна още по-плътно. Не искам да кажа, че не си порядъчна. Просто адски. Замълча за миг, понеже трудно намираше думите. Исках да кажа. Не ти ли е минавало през ум, че трябва да родиш деца? Държиш се прекрасно с сираците. Не мечтаеш ли за собствени деца? Да, искрено отвърна тя. А за съпруг? Да, тихо промълви Кери. Чудеше се дали Линк чувства колко силно тупти сърцето й. Отговорът й бе искрен. Но никога не беше желала така силно да има мъж, както сега. Спомни си колко усилия положи, за да не отвърне на целувките му. Милувките му бяха и нежни, и властни. Сигурно за всяка жена би било върховно преживяване да се отдаде на този мъж. Мислила ли си, че би могла да се любиш? Кери кимна и потърка нос в къдравите косъмчета на гърдите му. И си се питала какво ще почувстваш. Кери стисна устни, за да потисне изпълнения скупнеш стон. Естествено. Ако попаднеш на подходящ мъж, това би ти доставило удоволствие. Линк прокара пръсти през косата й. Огромно удоволствие. Кери усещаше, че се разтапя и не посмя да отговори от страх гласът и да не я издаде. Не ти ли е любопитно? Да. А не мислиш ли, че би било жалко, ако не опиташ? Изрече с пресипнал глас той. Най-сетне Кери се осмели да прошепне. Все още не съм дала обед. Какво? Линк трепна неволно. Казах. Чух добре. Какво означава това? Дъхът му беше горещ, както и разперената ръка, която изгаряше гърба й. Изкуши се да си признае истината. Не се съмняваше обаче, че секунда след като думите излязат от устата й, той ще изгуби контрол. Тя самата тръпнеше и чувстваше болка от желанието, което изпитваше. До какъв ли екстаз биха стигнали, ако... Не. Не биваше да забравя деветте деца. Животът им бе в нейните ръце. Трябваше да се отрече от всичко, за да оцелеят. Нито тя, нито Линк имаха право да се разсейват дори и за миг. Ако сега се оставяха на страстта, щяха да настъпят усложнения, а навярно и двамата щяха да страдат. Кери не би се отдала лекомислено на някой мъж. А Линк ясно бе дал да се разбере, че за него преживяването означаваше само едно – удоволствие. Взаимно, споделено, но краткотрайно. Затова внимателно подбра думите си, преди да отговори. Това означава, че все още не съм решила какво да върша през останалата част от живота си. Изрече самата истина. Нямаше планове за бъдещето. Единствената й мисъл бе да откара децата на сигурно място в собствената си страна. Долови тежката въздишка, която се отрони от гърдите на Линк, а заедно с нея изтаеното огромно напрежение. Чувстваше се неловко, че Линк безмълвно се съобразява с желанията й, а тя не смее да му разкрие истината. Лежеше в прегръдките му, но вече чувстваше настъпилата промяна. Скоро през склоните над главите им започна се процежда сивкава светлина. Те се ослушаха напрегнато и доловиха раздвижване от към лагера на войниците. Миризмата на кафе и храна още повече засили глада им. Усетиха движението из джунглата, но никой не дойде близо до тях. Най-после долетя дългоочаквания трев на двигателите. Линк постоя още 15 минути, преди да изпълзи навън. Ти не мърдай от тук. Кери му се подчини. Всъщност му беше признателна за миговете на усамотение. Облече ризата, която все още бе влажна, и прокара пръсти през косата си. Все още се мъчеше да разплете обърканите кичури, когато завесата от листа се повдигна. Всичко е наред, заяви Линк. Заминаха си.